114 части съдържание Документ 116 Документ 115 Висшето същество 1260.1, Когато става дума за Бога Баща, великото отношение е отношението на синовството. Когато става дума за Бога Висшия, условие за придобиване на статут е постижението, необходимо е да направиш нещо, точно както и да бъдеш нещо. 1. Относителност на понятийните структури Едно 1260 и две частичните, несъвършени и еволюиращи интелекти биха били безпомощни в мирозданието, не биха били способни да формират нито един рационален мисловен образ, ако не беше вътрешната способност на всеки разум, висш или нисш, да създава вселенска рамка, в която протича процесът на мисленето. Ако на разума не е по силите да обхване следствията, ако той не може да проникне в истинските първопричини, то такъв разум неизменно постулира следствия и измисля първопричини, за да има в свое. Разпореждане средства за логическо мислене в пределите на тези създадени от разума постулати. И макар, че съществуващите в създанията вселенски мисловни структури са необходими за рационалните интелектуални операции, всичките в по-голяма или по-малка степен са погрешни. 1.1.5.1.2.1260.3 Концептуалните рамки на Вселената са само относително верни. Това са полезни опори. Необходимостта, от които с времето отпада във връзка с разпространението на поширокото разбиране за космоса, Постигането на истината, красотата и добродетелта, нравствеността, етиката, дългът, любовта, божествеността, Произходът, битието, целите, предназначенията, времето, пространството и даже божеството са само относително верни. Понятието Бог е неизмеримо по-широко от понятието за Баща, но концепцията за Баща е висшата човешка представа за Бога. При все това, изобразяването на отношенията между Създателя и Създанието чрез взаимоотношенията между Бащата и Сина ще бъде. Разширено с тези свръхсмъртни концепции за божеството, до които Вие ще се издигнете в Орвонтон, в Хавона и в Рая. Човекът трябва да мисли в рамките на смъртната вселена, но това не означава, че той е неспособен да си представи други, повисши рамки, в пределите на които може да протича мисловният процес. 1.1.5.1.3.1260.4, за да се помогне на смъртните създания в разбирането. На Вселената на Вселените, различните нива на космическата реалност получиха названията крайно, абсолютно и абсолютно. От тези нива само абсолютното е безусловно вечно, истински и екзистенциално. Абсолютното и крайното са производни, модификации, ограничения и отслабване на изначалната и изконна абсолютна реалност на безкрайността. 1.1.5.1.4.1260.5 областта на крайното съществува благодарение на вечния замисъл на Бога. Крайните създания, висши и ниши, могат да предлагат и предлагат теории, обясняващи необходимостта от крайното в системата на космоса, но по принцип крайното съществува за това, защото такава е била волята на Бога. Вселената не може да бъде разбрана, точно както не може крайното създание рационално да обясни своето собствено индивидуално съществуване, без да се обръща към предшестващите актове и предсъществуващото волеизявление на изходните същества, създатели или родители. Две абсолютната основа на върховността – 1-1-5-2-1-1261,1 от екзистенциална гледна точка в галактиките не може да стане нищо ново, тъй като присъщата за аз съм пълнота на безкрайността извечно се съдържа в седемте абсолюта, функционално асоциирана в Триединствата и опосредствено асоциирана в тройствените Сиюзи. Но фактът на такова екзистенциално присъствие на безкрайността в тези абсолютни обединения по никакъв начин не прави невъзможна реализацията на новите космически емпирични същности. От гледна точка на крайното създание безкрайността включва в себе си много от това, което е потенциално, много от това, което се отнася към бъдеща възможност, а не към настоящата действителност. 1.1.5.2.2.1261.2 ценността е уникален елемент на вселенската реалност. Ние не разбираме как може да се повиши ценността на което и да е безкрайно и божествено. Но ние забелязваме, че даже в отношенията на безкрайното божество е възможна модификация, ако не прибавяне на за емпиричните вселени даже божествените ценности нарастват като актуалности за сметка на разширеното разбиране на значенията на реалността. 1.1.5.2.3.1261.3. Цялата програма за всеобщо съзидание и еволюция на. Всички опитни нива се свежда очевидно към превръщането на потенциалното в актуално, и това преобразуване в равна степен се отнася към сферите на пространствена, интелектуална и духовна потенция. 1.1524-1261,4 външно методът, с помощта на който възможностите на космоса преминават в плана на действителното битие, варира от ниво на ниво, на крайно ниво, това е емпирична еволюция, а на абсолютно емпирично възникване. Екзистенциалната безкрайност действително е безусловна в своята всеобхватност и самата тази всеобхватност трябва по необходимост да включва даже възможността за еволюционно крайно постижение в опита. Възможността за такъв емпиричен растеж се превръща в вселенска актуалност благодарение на отношенията, присъщи на Тройствените съюзи и въздействащи на висшето и във висшето. 3. Изначалното, актуалното и потенциалното. 11531 1261,5 концептуално Абсолютният космос е безпределен да се. Определят величината и характерът на тази основна реалност, значи да се обослови безкрайността и да се наруши чистотата на концепцията за вечността. Идеята за безкрайното вечното, вечното безкрайното е безусловна по величина и абсолютна по факт. В миналото, настоящето или бъдещето на Орантия няма език, който би могъл адекватно да изрази реалността на безкрайността или безкрайността на реалността. Човекът, крайно създание в безкрайния космос, е принуден да се задоволява с изкривени отражения и приблизителни представи за това безгранично, безпределно, нямащо начало и край битие, да разбере което на него наистина не му е по силите. 1, 1, 5, 3, 1261,6 Човекът никога няма да може да се надява на постижение в концепциите на Абсолюта, без да се опита отначало да наруши единството на такава реалност. Разумът е обединение на всички различия, но в отсъствието на такива различия, разумът губи фундамент, на който би могъл да се опита да формулира представите. Необходими в процеса на разбирането. 1.1533.1261,7 изисква се предварителна сегментация на безкрайността, пребиваваща в състояние на изначална неподвижност, за да може човекът да се опита да я разбере. В безкрайността съществува единство, което е изразено в настоящите документи като аз съм, първата същност, която разумът на създанието постулира. Но създанието е неспособно да разбере как това единство става двоединство, триединство и множественост, оставайки в същото време безусловно единство човекът се сблъсква със същия проблем, когато се замисля над неделимото божество на троицата, съществуващо наред с въплъщението на Бога в множество личности. 1.1.5.3.4.1262.1 само отдалечеността на човека от безкрайността е причина за това, че това понятие се изразява с една дума. Макар че, от една страна, безкрайността е единство, а от друга, разнообразие, безкрай или граница. От гледна точка на крайните разумни същества безкрайността е максимален парадокс на философията и метафизиката на крайните създания. Макар че в опита за поклонение духовната природа на човека го тегли нагоре, към безкрайния баща, интелектуалната способност на човека за разбиране се изчерпва с максималната концепция за висшето същество. Отвъд пределите на висшето представите все повече се свеждат до названия, те във все по-малка степен са истински обозначения на реалността, те все повече се превръщат в проекция на крайното разбиране на свръхкрайното от създанията. 11535 1262,2 Единната основна концепция за абсолютното ниво подразбира постулирането на три аспекта 11536 1262,31 Изначално Безусловната концепция за първия източник и център Това е изначално изражение на АСЪМ, от което води началото си цялата реалност. 11537 1262,42 Актуално! Съюзът на трите абсолюта на актуалността, втория, третия и райския източници и центрове. Този Троиствен съюз на вечния син, безкрайния дух и райския остров представлява актуалното разкриване на изначалността на първия източник и център. 1.1.5.3.8.1262.5.3 Потенциално Съюзът на трите абсолюта на потенциалността, Божеството Абсолют, Безусловния Абсолют и Всеобщия Абсолют. Този троиствен съюз на екзистенциалната потенциалност представлява потенциалното разкриване на изначалността на първия източник и център. 1.1.5.3.9.1262.6 Взаимовръзката на изначалното, актуалното и потенциалното поражда напрежение в пределите на безкрайността, резултат от което е възможността за всеки извършващ се във Вселената растеж, а растежът е същност на седмократното, висшето и пределното. 115310 1262,7 в обединението на божеството абсолют, безусловния абсолют и всеобщия абсолют потенциалността е абсолютна, докато актуалността е възникваща в обединението на втория, третия и райски източници и центрове, актуалността е абсолютна докато потенциалността е възникваща. По отношение на изначалността на първия източник и център, ние не можем да кажем, явяват ли се актуалността и потенциалността съществуващи или възникващи. Отецът е всичко. 1.1.5.3.1.1.1262.8 От гледна точка на времето актуалното е това, което е било и което е, потенциалното е това, което възниква и ще бъде, а изначалното е това, което е. От гледна точка на вечността различията. Между изначалното, актуалното и потенциалното не са толкова. Очевидни. Тези качества нямат такива различия на нивата на рая и вечността. Във вечността всичко съществува, но само все още не е разкрито във времето и пространството. 115312 1262,9 От гледна точка на създанието, актуалността е субстанция потенциалността способност. Актуалността съществува в самия център, откъдето тя се разпространява по направление на периферийната безкрайност. Потенциалността се приближава към центъра от периферията на безкрайността и се събира във съобщия център на всички неща. Изначалността е това, което отначало извиква. А след това уравновесява двойното движение, цикличното превръщане на реалността от потенциални същности в актуални и появата на потенциални възможности в съществуващите актуални същности. Едно 1262,10 трите абсолюта на потенциалността действат само на вечното ниво на космоса. Затова те никога не функционират като такива на субабсолютни нива. На нисходящите нива на реалността, троиственият съюз на потенциалността се проявява в пределното и се отразява във висшето. По отношение на някои части на едното от субабсолютните нива актуализацията на потенциалното във времето. Може да не се състои, но като цяло това е възможно. В крайна сметка. Волята на Бога винаги тържествува, не винаги по отношение на индивидуалната част, но неизменно по отношение на единното цяло. 115314 1263,1 именно в тройствения съюз на актуалността се намира центърът на всичко съществуващо в космоса, билото дух, разум или енергия. Всичко е съсредоточено в това обединение на сина, духа и рая. Личността на духа син е еталон за всяка личност във всички вселени. Субстанцията на Райския остров е еталонът, съвършено разкритие на който е Хавуна, а усъвършенстващо се свръхселените. Съвместният извършител е едновременно разумната. Активация на космическата енергия, концептуализацията на духовната цел и обединяването на математическите причини и следствия на материалните ни възволеви цели и мотиви на духовното ниво. В крайната вселена и по отношение на нея синът, духът и раят действат в пределното и въздействат на него в тази степен, в която той е ограничен и обусловен във висшето. 1153151263,2 Актуалността на Божеството е това, към което човек се стреми във възхода си към рая. Потенциалността на човешката божественост е това, което се развива в човека при това търсене. Изначалното е това, което прави възможно съществуването и интеграцията на човека актуален, човека потенциален и човека вечен. 1263,3, В крайна сметка динамиката на космоса се заключава в непрекъснатия преход на реалността от потенциалност в актуалност. На теория може да съществува предел на това превръщане, но на практика това е невъзможно, тъй като както потенциалното, така и актуалното се обхващат от изначалното «Аз съм» и това отъждествяване завинаги изключва вероятността от ограничаване на еволюционното развитие на Вселената. Всичко, което се отъждествява с «Аз съм», съдържа неизчерпаеми възможности за развитие, тъй като актуалността на заключените в «Аз съм» потенциални същности също е абсолютна. Актуалното винаги ще разкрива нови пътища за реализация на невъзможните порано потенциални същности. Всяко взето от човека решение не само актуализира новата реалност в неговия опит, но и разкрива в него нова способност за растеж. Във всяко дете живее възрастен човек, а във всеки зрял богопознаващ човек живее еморонтиен напредващ. 1.1.5.3.1.7.1263.4 в мащаба на целия космос прекратяване на растежа е невъзможно, тъй като основанието за растеж, абсолютните актуални същности, е безусловно, а неговите прерогативи, абсолютните потенциални същности, са неограничени. От практическа гледна точка философите на Вселената стигнаха до извода, че такова нещо като край не съществува. 115318 1263,5 – от ограничена гледна точка действително съществуват много завършвания, много прекратявания на дейността, но в разширен аспект на повисоко вселенско ниво съществуват незавършвания, а само преходи от една фаза към друга. Съществуването на мирозданието е свързано с няколко основни вселенски епохи – епохата на Хавуна, епохата на свръхвселените и епохата на външната вселена. Но даже тези следващи един след друг основни периоди не са повече от условни етапи на нескончаемия път на вечността. 115319 1263,6 Само окончателното проникване в истината красотата й. Добродетелта на висшето същество би могло да разкриена. Прогресиращото създание тези абсолютни качества на пределна божественост, които лежат отвъд рамките на концептуалните нива на истината красотата и добродетелта. Четири източници на висша реалност. 1263,7. Всяко разглеждане на происхода на Бога Вишия трябва да започва от райската троица, тъй като троицата е изначално божество, докато Висшият е производно божество. Всяко разглеждане На растежа на Бога висшия трябва да включва екзистенциални троиствени съюзи, тъй като те обхващат цялата абсолютна актуалност и цялата безкрайна потенциалност, в съвкупност с първия източник и център. Еволюционният виш е кулминационният и, в личностен аспект, Волевото средоточие на превръщението, преобразуването на потенциалните същности в актуални в пределите на крайното ниво на битието. Двата тройствени съюза, актуален и потенциален, включват цялата съвкупност от взаимовръзките на растежа във Вселените. 1.1.5.4.2.1264.1 Източникът на Висшия е Райската Троица, Вечното, Актуално и Наделимо Божество. Бог Висшият е, на първо място, Духовно лице, и това Духовно лице произхожда от Троицата. Но висшето е освен това божество на растежа, еволюционния растеж, и този растеж води своето начало от двата тройствени съюза, актуалния и потенциалния. 1.1.5.4.3.1264,2 Ако ви е трудно да разберете как безкрайните тройствени съюзи могат да функционират на крайно ниво, замислете. Се за това, че самата безкрайност трябва да включва в себе си. Потенциалността на крайното, безкрайността обхваща всичко, от нишето и пределно обусловеното крайно съществуване до висшите и безусловно абсолютни реалности. 1264,3 Сложно е не толкова да осмислиш, че безкрайното действително включва в себе си крайното, колкото да разбереш как точно това безкрайно фактически се проявява в крайното. Но настройчиците на съзнанието, пребиваващи в смъртния човек, служат като едно от вечните доказателства за това, че даже е абсолютният Бог като Абсолют е способен да установи и действително установява пряка връзка с най-низшите и най-назначителните от всички волеви създания на Вселената. 1.1.5.4.5.1264.4 Тройствените съюзи, в своята съвкупност обхващащи актуалното и потенциалното, се проявяват на крайно ниво във взаимодействието с висшето същество. Начинът за такова проявление е и пряк, и косвен, пряк в такава степен, в каквато тройствените отношения се отразяват непосредствено във висшия, косвен в такава степен, в каквато проистичат посредством възникналото ниво на абсолютните същности. 1.1.5.4.6 1264,5, висшата реалност, която е всецелата крайна реалност, се намира в процес на динамичен растеж между безусловните потенциални същности на външното пространство и безусловните актуални същности във всеобщия център на всички неща. Така в сътрудничеството на абсолютните посредници на рая с висшите съзидателни личности на времето се извършва реализация на. Областта на крайното. Актът на озряване на условните възможности на трите велики потенциални абсолюта е абсолютната функция на архитектите на мирозданието и техните трансцендентални партньори. И след като тези възможности достигнат някакво ниво на зрелост, висшите съзидателни личности пристигат от рая, за да пристъпят към вековната задача за превръщане на формиращите се вселени във фактическо битие. 11547 1264,6 Растежът на върховността проистича от тройствените съюзи, духовното лице на висшия произхожда от троицата, но енергийните прерогативи на всемогъщия са основани върху успеха на. Божествеността на Бог съднократния тогава, когато съвместяването на енергийните прерогативи на всемогъщия висшия с духовното лице на Бога висшия се осъществява благодарение на служенето на съвместния извършител, посветил разума на висшия като обединяващ фактор в това еволюционно божество, 5. връзката на висшия с райската троица. 11551 1264,7 реалността на личностната и духовна същност на висшето същество се намира в абсолютна зависимост от съществуването и действията на райската троица докато растежът на Висшия се определя от отношенията, съществуващи в Троиствените съюзи, духовната личност на Бога Висшия зависи от Райската Троица и се образува от нея. Райската Троица извечно остава абсолютен централен източник на съвършена и безкрайна устойчивост, около който постепенно се осъществява еволюционният растеж на Висшия. 1.1.5.5.2.1265.1 Функцията на Троицата се съотнася с функцията на Висшия, тъй като Троицата действа на всички, съвкупни, нива, включително нивото на действие на върховността. Но подобно на това, както епохата на Хавуна се сменя с епохата на свръхселените, така и видимото действие на троицата като непосредствен създател се сменя с съзидателните актове на децата на Рейските божества. 6. Връзката на висшия с троиствените съюзи. 1.1.5.6.1.1265,2 Тройственият съюз на актуалността продължава да функционира непосредствено в постхавонските епохи, гравитацията на рая обхваща основните единици на материалното битие, гравитацията на духа на вечния син въздейства непосредствено на основополагащите ценности на духовното битие, а гравитацията на разума на съвместния извършител неизменно удържа всички най-важни значения на разумното битие. 11562 1265,3, но предвид на това, че всеки етап на творческа активност се разпространява навън, през непознатия космос, този тройствен съюз функционира и съществува при все по-голямо отдалечаване от непосредственото действие на Съзидателните сили и Божествените личности на Централното местоположение, Абсолютния райски остров и намиращите се на него Абсолютни Божества. Затова последващите нива на космическото съществуване стават все по-зависими от процесите, ставащи в пределите на трите Абсолютни потенциалности на безкрайността. 1.1563-1265,4 Висшето същество обхваща възможностите за Космическо служене, неизразени в явна форма във вечния син, безкрайния дух или неличностните реалности на райския остров. С това твърдение ние отдаваме дължимото на абсолютността на тези три основни актуалности, но растежът на висшия е основан не само на дадените актуалности на Божеството и рая, но е свързан също така и с процесите, ставащи в Божеството Абсолют, всеобщия Абсолют и безусловния Абсолют. 1.1564-1265,5 Висшето същество расте не само според постигането на богоподобие на създателите и създанията на еволюиращите вселени. Това крайно божество претърпява растеж също така и в резултат на това, че създанията и създателите овладяват крайните възможности на голямата вселена. Движението на висшия е двойно, центростремително, към рая и божеството, и центробежно, към безграничността на абсолюта на потенциалностите. 11565 1265,6 в течение на днешната Вселенска епоха това двойно. Движение се разкрива във възходящите и нисходящи личности от голямата Вселена. Висшите съзидателни личности и всички техни божествени партньори отразяват центробежното, отклоняващо се движение на Висшия, докато възходящите странстващи на 7 Седемте свръхселени свидетелстват за центростремителна, приближаваща се тенденция на Върховността. 11566 1265,7 Крайното божество винаги се стреми към двойна корелация вътрешна насоченост към рая и неговите божества и външна насоченост към безкрайността и нейните абсолюти. Мощното изригване на носещата съзидателното начало на рая божественост, намираща личност на изражение в синовете създатели и силово изражение в регулаторите на енергии, свидетелства за съществуването на обширен поток на върховност, изтичащ навън, в областта на потенциалността. Докато безкрайната процесия на възходящите създания от голямата вселена свидетелства за мощен поток на върховността, устремен към центъра, към единение с райското божество. 11567 1265,8 хората знаят, че движението на невидимия може. Понякога да се види, наблюдавайки въздействието на такова движение върху видимото. Ние, обитателите на Вселената, отдавна се научихме. Да откриваме движенията и тенденциите на върховността, наблюдавайки резултатите от такива процеси в личности и форми на голямата Вселена. 1568-1266,1, макар и да не сме уверени, ние все пак предполагаме, че висшият, като крайно отражение на райското божество, се намира в процес на вечно придвижване във външното пространство. Но като ограничено изражение на трите абсолютни потенциала на външното пространство, това висше същество вечно се стреми към връзка с рая. И тези двойствени движения явно обясняват голямата част от основната дейност в организираните по-настоящем селени. Седем същността на висшия. 1, 1, 5, 7, 1, 1266, 2, в Бога Висшия бащата аз съм е постигнал относително пълно освобождаване от ограниченията, присъщи на безкрайността на статута, вечността на битието и абсолютността на своята природа. Но Бог Висшият беше освободен от всички екзистенциални ограничения само за сметка на това, което се подлага на емпирична обусловеност, присъща на всеобщия характер на Неговата дейност. Постигайки способността за придобиване на опит, крайното божество става също така зависимо от него, постигайки освобождаване от вечността. Всемогъщият се сблъсква с преградите на времето, що се отнася до опита, свързан с растежа и развитието, то той може да се появи при висшия едва вследствие частичността на. Съществуването и непълнотата на неговата същност, не абсолютността на битието. 5-7-2266,3. Всичко това вероятно става според плана на Отеца, който е поставил. Крайния прогрес в зависимост от усилията, постиженията на създанията, в зависимост от настойчивостта, развитието на личността, в зависимост от вярата. Предопределяйки с това емпиричната еволюция на висшия, Отецът е направил възможно съществуването в вселените на крайните създания и бъдещото постигане от тях, по пътя на емпиричното развитие, на божествеността на върховността. 11573 1266,4 с изключение на безусловните ценности на Седемте Абсолюта, цялата реалност, включително Висшето и даже Пределният, е относителна. Фактът на Върховността е основан върху енергията на Рая, Личността на Сина и Действието на съвместния Извършител, но растежът на Висшия е скрит в Божеството Абсолют, Безусловния Абсолют и Всеобщия Абсолют. И това синтезиращо и обединяващо Божество, Бог Висшият, е персонификация на крайната сянка хвърлена през цялата голяма Вселена на безкрайното единство от непостижимата същност на Райския Баща, Първия Източник и Център. в Степента, в която Таинствените Съюзи действат непосредствено на крайно ниво, те влизат в съприкосновение с Висшия, това Божество, което е средоточие и космическа съвкупност на крайните ограничения, налагани върху същността на Абсолюта на Актуалното и Абсолюта на Потенциалното. 11575 1266,6 Райската троица се смята за абсолютна неизбежност. Седемте главни духа са очевидно троични неизбежности. Актуализацията на висшия в енергия разум дух, личност вероятно е еволюционна неизбежност. 11576 1266,7 По всяка вероятност Бог Висшият не е бил неизбежен в безусловната безкрайност, но той изглежда такъв на всички нива на относителност. Той е не неотменим фокусиращ, сумиращ и обхващащ началото на еволюционния опит, ефективно обединяващ резултатите от дадения метод за възприемане на реалността в същността на своята божественост. И всичко това той очевидно извършва, за да допринесе за появата на неизбежното възникване, свръхопита и свръхкрайното проявление на Бог Пределния. 11577 1267,1 Висшето същество е невъзможно да бъде осъзнато напълно, без да се вземат под внимание Източникът, Функцията и Предназначението, Връзката с поръждащата Троица, Вселената на своята дейност и Троицата предалната на непосредственото му Предназначение. 11578 1267,2 В процеса на сумиране на еволюционния опит Висшият Съединява крайното с Абсунитното. Така, както разумът на съвместния извършител интегрира божествената духовност на личностния син с неизменните енергии на райския еталон и както присъствието на всеобщия абсолют обединява активацията на божеството с реактивността на безусловния. И даденото единство очевидно е разкриване на неоткритото влияние на изначалното единство на първия баща причина, източник еталон на всички неща и всички същества. 1267,3 Подготвено от могъщ посланик, временно пребиваващ на Орантия. Книгата Орантия. Документ 115 части съдържание документ 170. Документ 116. Всемогъщият висшият. 11601 1268,1, ако човекът осъзнаеше, че на Неговите създатели, на Неговите непосредствени ръководители е присъща не само божественост, но и крайност, и че Бог на времето и пространството е еволюиращо и на абсолютно божество, то противоречията на временните неравенства биха престанали да бъдат непонятни религиозни парадокси. Би било прекратено проституирането на религиозната вяра в угода на социалното самодоволство на щастливците и тя не би служила само за едното поощрение на сетуическото смирение на нещастните жертви на социалната бедност. 11602 1268,2, наблюдавайки възвишено съвършените сфери на хавона, би било толкова обосновано, колкото и логично да се предположи, че те са създадени от съвършен, безкраен и абсолютен създател. Но всяко обективно същество, изхождащо от тези основания и логика и наблюдаващо объркването, несъвършенствата и несправедливостите на Урантия, не може да не стигне до. Заключението, че вашият свят е сътворен и се управлява от създатели, които са субабсолютни, предбезкрайни и далеч несъвършени. 1.1603-1268,3 Емпиричният растеж подразбира партньорство между създанията и създателя, съюз на Бога и човека. Растежът е отличителният признак на емпиричното божество, хавона не претърпя растеж, Хавуна е и винаги е била, тя е екзистенциална, както и вечните богове, които са нейн източник. Но голямата Вселена се характеризира с растеж. 11604-1268,4 – Всемогъщият Висшият е живо и еволюиращо божество на енергия и личност. Неговите настоящи гладения, голямата Вселена, също са растяща сфера на енергия и личност неговото предназначение е съвършенството, но неговият днешен опит включва елементи на растежа и на завършения статут. 1.1605-1268,5 Висшето същество функционира на първо място в Централната Вселена, като духовна личност, на второ място в Голямата Вселена, като Бог се енергийна личност. Третата функция на Висшия в мирозданието по-настоящем е скрита, съществуваща само като неизвестен потенциал на разума. Никой не знае какво именно ще разкрие този трети стадий от развитието на висшето същество. Някои предполагат, че след утвърждаването на свръхселените в светлината и живота, висшият ще управлява Отоверса като всемогъщ, емпиричен властелин на голямата вселена и едновременно ще разширява сферата на своето владичество като свръхмогъщ властелин на вселените на външното пространство. Други смятат, че третият стадий на върховността ще бъде свързан с третото. Ниво на проявление на божеството. Но никой не знае това със сигурност едно висшият разум. 1.1.6.1.1.1268.6 Опитът на развиващата се личност на всяко създание е едно от стъпалата на опита на всемогъщия висшия. Разумното подчиняване на всеки физически сегмент от свръхселените е част от растящото управление на всемогъщия висшия. Творческият синтез на енергията и личността е част от съзидателната подбуда, присъща на висшия разум и е самата същност на еволюционния растеж на единството във висшето същество. 1.16.1.2.1269.1 Съюзът на енергийните и личностни атрибути на върховността е функция на висшия разум, и следствието на завършената еволюция на всемогъщия висшия ще бъде единното и личностно божество, а не просто слабо съгласувана асоциация на божествените атрибути. В по-широка перспектива няма да има всемогъщ отделно от висшия, висш отделно от всемогъщия. 11613 12692 в течение на еволюционните епохи потенциалът на физическата енергия на висшия е заключен в 7 висши управляващи енергии, а неговият интелектуален потенциал почива Седемте 7 главни духа. Безкрайният разум е функция на безкрайния. Дух, космическият разум, служенето на 7-те главни духа, висшият разум претърпява процес на актуализация в координацията на голямата Вселена и функционална асоциация с разкриването и постигането на Бог Седмократния. 116141269,3 пространствено-времевият разум, космическият разум, действа различно в седемте свръхселени, но с помощта на неизвестен на нас асоциативен метод той се координира във Висшето същество. Върховното управление на голямата Вселена, осъществявано от Всемогъщия, не се отнася изключително към физическия и духовния планове. В седемте свръхселенито е главно материално и духовно, но съществуват и такива феномени на висшето, които са едновременно и интелектуални, и духовни. 1.1.6.1.5.1269.4 Ние действително знаем за разума на върховността по-малко, отколкото за всеки друг аспект на това развиващо се божество. Този разум е безспорно активен в цялата голяма вселена и се смята, че той притежава потенциално предназначение, свързано с изпълнението на необичайно широката си функция в мирозданието. Но едно знаем със сигурност, докато физическото начало е способно да достигне предела на своя растеж и духът може да се здобие със съвършенството. На своето развитие, разумът никога няма да престане да прогресира. Той е емпиричен метод за нескончаем прогрес. Висшият е емпирично божество и затова той никога няма да постигне окончателност на развитие на разума. Две е всемогъщият и Бог седмократният. 11621 1269,5 управлението на Вселенското енергийно присъствие на Всемогъщия произхожда едновременно с появата върху арената на космическото действие на висшите създатели и управители на еволюционните свръхселени. 1269,6 Бог Висшият придобива своите духовни и личностни атрибути от Райската Троица, но актуализацията на Неговата енергия се осъществява в действията на синовете създатели, извечно древните и главните духове, чието съвместни актове са източникът на Неговото нарастващо могъщество като всесилен властелин в седемте свръхвселени и по отношение на тях. 11623 1269,7 Безусловното райско божество е непостижимо за еволюиращите създания на времето и пространството. Вечността и безкрайността ознаменуват себе си с такова ниво на божествена реалност, което е недостъпно за разбирането на пространствено-времевите създания. Безкрайността на божеството и абсолютността на владичеството са неотменими качества на райската троица, а троицата представлява реалност, която в определен смисъл излиза извън пределите на разбиране на смъртния човек на пространствено времевите създания са нужни първопричини, съотношения и предназначения, за да осмислят съществуващите във Вселената връзки и да разберат значението на заключените в божествеността ценности. Затова райското божество смягчава и по друг начин обославя извънрайските олицетворения на божествеността, с това поръждайки висшите създатели и техните партньори, които извечно носят светлината на живота във все нови и нови предели, все по-далеч от нейния райски източник, докато не намери своето най-отдалечено ни. Прекрасно изражение в земните животи, преживявани от посвещенческите синове в еволюционните светове. 1.1.6.2.4.1270.1 Такъв е произходът на Бог седмократния, последователните нива на когато се срещат с смъртния човек в следния порядък. 1.1.6.2.5.1270.2.1 Синовете създатели и съзидателните духове. 1.1.6.2.6.1270.3.2 Извечно древните. Едно едно 6, 2, 7, 1270, 4, 3 Сетенте главни духа. Едно едно 6, 2, 8, 1270, 5, 4. Висшето същество. Едно едно 6, 2, 9, 1270, 6, 5. Съвместният извършител. Едно едно 6, 2, 1, 0, 1270,07-6. Вечният син. 116-211-1270,87. съобщият баща. 116-212-1270,9. Първите три нива са висшите създатели, трите последни нива са райските божества. Висшето извечно заема промеждутъчно положение като емпирично духовно олицетворение на райската троица и емпирично средоточие на всемогъщата еволюционна енергия на породените от райските божества създания. Висшето същество е максимално разкриване на Божеството за седемте свръхселени и за настоящата вселенска епоха. 1270,10, изхождайки от логиката на смъртните, би могло да се направи изводът, че емпиричното възсъединяване на съвкупните действия на първите три нива на Бог седмократния би било равностойно на нивото на райското божество, но това не е така. Райското божество е екзистенциално божество. Висшите създатели в своето божествено единство на енергия и личност представляват себе. Си изразяват нов силов потенциал на емпиричното божество. И този, имащ емпиричен происход, силов потенциал влиза в неизбежен съюз с емпиричното божество, строичен происход, висшето същество. 116, 214, 1270,11 Бог Висшият не е райската троица, както не е той и нито един от тези свръхселенски създатели, чието функции действително синтезира в своето еволюиращо всемогъщество, нито всички тях в съвкупност. Макар че източникът на происхода на Бог Висшия да е троицата, за еволюционните създания той става енергийна личност едва чрез координиращите функции на трите първи нива на Бог седмократния. По настоящем се висшият се реализира във времето и пространството чрез дейността на висшите съзидателни личности така, както във вечността съвместният извършител мигновено възниква по волята на всеобщия баща и вечния син. Тези същества, принадлежащи към първите три нива на Бог седмократния, са самата същност и източник на енергийна. Всемогъщия висшия за това те трябва извечно да го съпровождат и да. Подържат неговите административни действия. Три всемогъщият и райското божество. 1.163.1.1270,12 Дейността на райските божества е не само непосредствена, чрез обхващащите цялата Вселена гравитационни контури, но и опосредствена, осъществявана чрез различни посредници и други проявления, като например. 1, 1, 3270, Средоточията на разума на третия източник и център. Крайните области на енергията и духа буквално се скрепват от присъствията на разума на съвместния извършител. Това е вярно за широкия спектър на духовните същества, започвайки със съзидателния дух на локалната Вселена, отражателните духове на свръхселената и завършвайки с главните духове на голямата Вселена. Контурите на разума, изхождащи от тези разнообразни разумни същества, представляват космическата арена, на която създанията правят своя избор. Разумът е еластичната реалност, с която с такава лекота могат да се разпореждат и създания, и създатели, това е най-важното звено, съединяващо материята и духа. Посвещаването на разума на третия източник и център обединява духовното лице на Бог Висшия с емпиричната енергия на еволюционния всемогъщ. 1.1.6.3.3.1271.1.2 Разкриване личността на втория източник и център. Присъствието на разума на съвместния извършител обединява Божествения дух с конфигурацията на енергия. Посвещенческите инкарнации на вечния син и неговите райски синове обединяват, а фактически сливат в едно цяло божествената същност на Създателя с еволюиращата същност на Създанието. Висшията и Създание, и Създател, възможността за неговото съществуване в такова качество се разкрива в посвещенческите деяния на вечния син и неговите неподчинени и подчинени синове. Синовете от посвещенческата категория, Михаил и Авоналовците, действително прибавят към своята божествена същност и неподправената същност на създанията, която стана тяхна собствена за сметка на преживяването на настоящия живот на създанията в еволюционните светове. Когато божественото става подобно на човешкото, такова отношение носи в себе си възможността за превръщането на човешкото в божествено. 1.1.6.3.4.1271.2.3 1271,23 присъствието на първия източник и център, пребиваващ в създанията. Разумът обединява духовните причинности с енергийните реакции, посвещенческото служене обединява нисхождането на божествеността с възхода на създанията, и пребиваващите в създанията частици на всеобщия баща действително обединяват еволюиращите създания с Бога в рая. Съществуват много подобни разновидности на духовното присъствие на Отеца, които се вселяват в многобройните категории личности, а в смъртния човек такива божествени частици на Бога са настройчиците на съзнанието. Тайнствените наставници стават за човека това, което райската троица е за висшето същество. Настройчиците са абсолютни основи, а на абсолютните основи, в резултат от свободния избор, може да се развие божествената реалност на вечностната същност. За човека, това е завършилият, за божеството, Бог висшият. 11635 1271,3 Посвещаването на създанията, осъществявано от райските категории синове, позволява на тези божествени синове да обогатят своите личности за сметка на придобиването на действителна същност на вселенските създания, докато за самите създания такива посвещения неизменно разкриват райския път за постигане на божествеността. Посвещенията на настройчиците на Всеобщия баща му позволяват да привлече към себе си личностите на притежаващите свободен избор волеви създания. И във всички такива отношения. Съществуващи в крайните вселени, съвместният извършител е неизменен източник на служене на разума, благодарение на който се осъществяват тези действия. 1.1.6.3.6.1271.4. С помощта на тези и много други методи рейските божества участват в еволюционните процеси на времето, разкриващи се на въртящите се планети на пространството и достигащи своята кулминация във висшето, личностно следствие от цялата еволюция. 4. Всемогъщият и висшите създатели 1.1641 1271.5 единството на висшето цяло зависи от постепенното обединяване на крайните части. Актуализацията на висшето е следствие и производно именно от тези обединения на факторите на върховността. Създатели, създания, интелекти и енергии на Вселените и 1272.1 в продължение на тези епохи, когато суверенността на върховността претърпява развитие във времето, всемогъщата енергия на висшето зависи от божествените действия на Бог седмократния, при което явно съществуват особено тесни отношения между висшето същество и съвместния извършител заедно с неговите първични личности, седемте главни духа. Както съвместният извършител, така и безкрайният дух действат по много начини, компенсиращи несъвършенството на еволюционното божество, и поддържат много тесни отношения с Висшия. В определена степен толкова тесни. Отношения с Висшето съществуват и в главните духове, особено в седмия главен дух, който говори от името на Висшия. Този главен дух познава Висшия, той поддържа с него лична връзка. 1 1 6 4 3 1272,2 на ранния стадия от съставенето на плана за сътворението на свръхселените главните духове се обединиха с породилата ги троица в съвместно създаване на 49-те отражателни духа, а висшето същество от своя страна осъществи творчески акт. Стана кулминацията на съвместните актове на райската троица и съзидателните деца на райското божество. Появи се Маджестон, явяващ се от тогава средоточие на космическото присъствие на висшия разум, докато главните духове остават източници центрове на обширното служене на космическия разум. 1.1644-1272,3, но главните духове продължават да контролират отражателните духове. Седмият главен дух, осъществяващ общо наблюдение над Орвонтон от Централната Вселена, поддържа лична. Връзка с намиращите се на Уверса седем отражателни духа и осъществява общо наблюдение над тях. При изпълнение на контролно-административни функции между свръхселените или в пределите на свръхселената той използва отражателна връзка с отражателните духове от своя собствен тип, които се намират в столицата на всяка свръхселена. 1.1645.1272,4 Тези главни духове не само поддържат и разширяват владичеството на върховността, но на свой ред изпитват въздействието на съзидателните замисли на висшия. Обикновено съвместните творения на главните духове се отнасят към полуматериалния тип, управляващите енергиите и тъна, докато индивидуалните творения принадлежат към духовния тип, свръхнафими и тъна. Но когато главните духове съвместно създали седемте духа на кръговете в отговор на волята и замисъла на висшето Същество, то следва да се отбележи, че те са произвели духовно, а не материално или полуматериално потомство. 1 1 6 4 6 1272,5, това, което се отнася към главните духове на свръхселените, се отнася и до триединните управители на тези свръхтворения, извечно древните. Тези улицетворения на справедливостта и правосъдието на троицата във времето и пространството са практически лостове за мобилизация на всемогъществото на висшия, изпълняващи функцията на седмократни средоточия на еволюцията на тринитарното владичество в регионите на времето и пространството. Намирайки се на половината път между рая и еволюционните светове, тези властелини на троичния происход виждат и двете страни, познават и двете страни и съгласуват и двете страни. 116471272,6 на истинските лаборатории, в които се разработват. Експериментите с разума, изследванията на галактиките, методите за разкриването на божествеността и развитието на личността, са локалните вселени, в своята космическа съвкупност образуващи действителния фундамент, на който висшият достига еволюцията на своето божествено начало в опита и посредством опита. 1.1.6.4.8.1272.7 В локалните вселени даже създателите еволюират. Духовното присъствие на съвместния извършител преминава развитие от средоточието на живата енергия до божествената личност на Вселенския майчински дух, синът създател преминава пътя от екзистенциалната райска божественост до емпиричната същност на висшето владичество. Локалните вселени са отправни точки на истинската еволюция, местата на поява на действително несъвършени личности, дарени със способността по собствена воля да участват в създаването на самите себе си такива, каквито им е съдено да станат. 116, 1273,1, в своите посвещения на еволюционните светове синовете арбитри с времето придобиват същност, изразяваща божествеността на Рая в емпиричното обединение с висшите духовни ценности на материалната човешка природа. В тези и други посвещения създателите е Михайловци също придобиват същността на своите деца в локалните вселени и способността да виждат космоса с техните очи. Такива синове властелини се приближават към съвършенството на овладяването на субвърховния опит. А когато тяхното пълновластие в локалните вселени се разширява и включва. Себе си свързаните с тях съзидателни духове, то може да се каже, че то се приближава към пределите на върховността по отношение на днешните потенциали на еволюционната голяма Вселена. Едно едно 6-4, 0. 1273,2, когато посвещенческите синове откриват за човека нови пътища за търсене на Бога, те не творят тези пътища за постигане на божествеността, а освещават вечните стълбове по пътя на прогреса, водещи чрез присъствието на висшия към райския баща. 1.1.6.4.1.1, 1273,3, локалната вселена е отправният пункт за личностите, които са най-отдалечени от Бога и които за това са способни да изпитат най-голяма степен на духовен възход във вселената, да постигнат максимално емпирично участие в сътворяването на самите себе си. Същите тези локални вселени подобно на това представляват опит с максимално възможна дълбочина за нисходящите личности и значението на този опит за такива личности е също толкова смислено, колкото значението на опита от възхода към рая за еволюиращите създания. 116412 12734 Очевидно смъртният човек е необходим за пълнотата на функцията на Бог, седмократния в процеса на постигането от тази група божествени същества на своя апогей, актуализацията на висшия. Съществуват много други вселенски личности, които са също толкова необходими за установяването на всемогъщата енергия на висшия, но настоящото описание се дава за наставление на хората и за товато в значителна степен е ограничено от тези фактори, които влияят на еволюцията на Бог седмократния, които имат отношение към смъртния човек. Пет всемогъщият и седмократните управляващи 1.1.6.5.1.1273,5 – Вие вече знаете за връзката на Бог седмократния с висшето същество и сега трябва да разбирате, че седмократният включва и управляващите, и създателите на голямата Вселена. Към седмократните управляващи на голямата Вселена се отнасят следните същества. 1.1.6.5.2.1273.6.1 Главните физически регулатори. 1-1-6-5-3-1273,7-2 Вишите енергийни центрове 1-1-6-5-4-1273,8-3 Вишите управляващи енергията 1-1-6-5-5-1273,9-4 Всемогъщи от Вишият 1-1-6-5-6-1273,10-5 Богът на действието, Безкрайният Дух 11657 1273,116 Райският остров 11658 1273,127 Източникът на Рая всеобщият баща 11659 1273,13 Тези 7 групи са функционално на отделения от Бог Седмикратния и образуват нивото на физическо управление, осъществявано от това обединение на божествата. 1273,14 – в свръхселенски смисъл разделянето на енергията и духа, произхождащо от съвместното присъствие на Вечния Син и Райския остров, получи символичен израз, когато седемте главни духа се обединиха за извършването на своя първи съвместен творчески акт. Това събитие ознаменува появата на седемте висши управляващи енергията. Едновременно с това стана отделянето на духовните контури на главните духове, рязко отличаващи се от физическата дейност, оставаща във владение на управляващите енергията, и веднага се появи космическият разум новият фактор, координиращ материята и духа. 116511 1274,1 Всемогъщият Висшият еволюира като Върховен управляващ на физическото могъщество на голямата Вселена. В настоящата вселенска епоха този потенциал на физическо могъщество изглежда съсредоточен в седемте висши управляващи енергията. Действащи чрез стационарните местоположения на енергийните центрове и подвижните присъствия на физическите регулатори. 116-512-1274,2 Времевите вселени са несъвършени, съвършенството е тяхното предназначение. Борбата за съвършенство засяга не само интелектуалното и духовното нива, но и физическото ниво на енергията и масата. Утвърждаването на седемте те селени в светлината и живота предполага постигането от тях на физическа устойчивост. Смята се, че окончателното постигане на материално равновесие ще ознаменува завършването на еволюцията на физическото управление на всемогъщия. 116513-1274,3 на ранния етап от изграждането на Вселената даже райските създатели отделят основно внимание на материалното равновесие. Структурата на локалната Вселена придобива определени контури не само в резултат от дейността на енергийните центрове, но и благодарение на пространственото присъствие на Съзидателния дух. В тези ранни епохи на изграждане на локалната Вселена, синът Създател демонстрира слабо понятното свойство на управление на материята ви. Напуска своята столична планета едва след като локалната Вселена е станала като цяло устойчива. 116514 1274,4 В крайна сметка всяка енергия реагира на разума и физическите регулатори са деца на Бога на разума, активиращ еталона на рая. Интелектуалните способности на управляващите енергията неизменно са посветени на осъществяването на физическата регулация. Тяхната борба за физическо господство над отношенията на енергията и движенията на масата се прекратява едва след постигането. Накрайната победа над енергията и движенията на масата, които образуват постоянната област на тяхната дейност. 116515 1274,5 Борбата на духа във времето и пространството се. заключава в еволюцията на духовното господство над материята посредством личностния, разум, физическата, неличностна еволюция на вселените се заключава в съгласуването на космическата енергия и представите за устойчивостта, които се съдържат в разума, подчинен на свръхуправлението на духа. Цялостната еволюция на съвкупната голяма Вселена се заключава в личностното обединяване на контролиращия енергията Разум и координирания с Духа-Интелект и тя ще се разкрие в пълното проявление на всемогъщата енергия на Висшия. 116-516-1274,6 Трудността в постигането на състояние на динамично равновесие се обяснява с факта на растеж на космоса. Появата на новата енергия и новата маса постоянно поставя под заплаха контурите, установени във физическото творение. Растящата Вселена е неустойчива Вселена. Поради това нито една част от космическото цяло не може да придобие истинска устойчивост, докато в надлежното време не бъде постигната материална завършеност на седемте. СВРЪХВСЕЛЕНИ 116517-1274,7 в устойчивите Вселени на светлината и живота не стават на очаквани физически явления, имащи принципно значение. Тук е постигнат относително пълен контрол над материалното творение. При все това проблемите по взаимоотношенията на устойчивите и еволюиращи вселени продължават да се намират в центъра на вниманието на управляващите Вселенската енергия. Но тези проблеми постепенно ще изчезнат с намаляването на творческата активност при приближаването на голямата Вселена към апогея на еволюционното изразяване. 6. Господството на духа. 11661 1275,1 В еволюционните свръхселени енергията материя преобладава във всичко, освен в Личността, където Духът чрез посредничеството на Разума се стреми да придобие господстващо положение. Целта на еволюционните Вселени е подчиняване на енергията материя чрез Разума, съгласуването на Разума с Духа и всичко това се постига благодарение на Съзидателното и Обединяващо присъствие на Личността. По такъв начин по отношение на личността физическите системи действително стават подчинени, интелектуалните системи съгласувани, а духовните системи ръководни. 11662 1275,2 този съюз на енергия и личност се изразява на нивата на Божеството във Висшия и като Висшия. Но действителната еволюция на духовното господство е такъв растеж, който е основан на свободните волеви актове на създателите и създанията на голямата Вселена. 1275.3 на абсолютните нива енергията и духът съставляват единно цяло. Но при прехода на други нива веднага възниква разлика и според движението на енергията и духа навън от рая пропаста между. Тях се увеличава до тогава, докато в локалните вселени те не станат напълно различни. Те вече не са нито идентични, нито приличащи си едно на друго и е необходимо посредничеството на разума, за да осигури тяхната взаимовръзка. 11664 1275,4 фактът, че енергията може да се насочва от действията. На регулиращите личности демонстрира чувствителността на енергията към въздействието на разума. Фактът, че масата може да се стабилизира от действията на същите тези регулатори, показва чувствителността на масата към подреждащото присъствие на разума. И фактът, че самият дух. Присъстваща волевата личност може с помощта на разума да се стреми към подчиняване на енергията материя, говори за потенциалното единство на цялото крайно творение. 11665 1275,5 по цялата Вселена на Вселените съществува взаимосвързаност на всички сили и личности. Синовете създатели и съзидателните духове зависят от сътрудничеството на енергийните центрове и физическите регулатори в Организацията на Вселените. Дейността на висшите управляващи енергията би била непълна без свръхуправлението на главните духове. Устройството на физическия живот на човека го прави отчасти невъзприемчив към повелите на личностния разум. На свой ред същият този разум се подчинява на целенасоченото водителство на духа и резултат от такова еволюционно. Развитие става появата на новото дете на висшия, новото личностно на обединяване на няколко вида космическа реалност. 1.1.6.6.6.1275.6 с цялото нещата стоят така, както и с частите, на духовното лице на висшия е необходима еволюционната енергия на. Всемогъщия, за да постигне пълнотата на Божеството и да достигне своята цел, обединение в Троицата. Това се осъществява от личностите на пространството и времето, но кулминацията и завършването на дадената дейност е акт на всемогъщия висшия. И макар че растежът на цялото е по такъв начин съединяване в едно на съвкупността от растежа на частите, от тук следва и това, че еволюцията на частите е непълно отражение на целенасочения растеж на цялото. 11667 1275,7 в и Дух съществуват като едно цяло и се отличават само по названието. В Хавуна, макар че притежават явни различия, материята и Духът по самата си природа са хармонични. Що се отнася до седемте свръхселени обаче, тук отклонението е огромно, дълбока пропаст лежи между космическата енергия и божествения дух, с това се обяснява наличието на по-голяма емпирична възможност за действието на разума, призван да хармонизира и съответно да обедини физическата форма с духовните цели. В еволюиращите в Времето вселени на пространството се извършва по-голямо отслабване. На божествеността тук се налага да се решават и по-трудни задачи и тук се предоставят големи възможности за придобиване на опит при решаването на тези задачи. И цялото това съществуващо в свръхселената положение разширява арената на еволюционното битие, където са осигурени равни възможности за придобиване на космически опит, както за създанията, така и за създателите, даже за висшето божество. 1.1668-1276,1 Господството на духа, което е екзистенциално на абсолютните нива, става еволюционен опит на крайните нива Ива. Седемте свръхселени. И този опит принадлежи по-равно на всички, от смъртния човек до висшето същество. Всички се борят, борят се лично за постигане на целта, всички участват, участват лично в осъществяването на своята участ. Седем живият организъм на голямата вселена. 1.1671-1276,2 Голямата Вселена е не само грандиозно материално творение, което се отличава с физическо великолепие, духовно величие и интелектуален размах. Това също така е изумителен и чувствителен жив организъм. В обширното творение, в животрептящия космос, пулсира истински живот. Физическата реалност на Вселените символизира постигаемата реалност на всемогъщия висшия, и този материален жив организъм е пронизан от контурите на разума, подобно на човешко тяло, покрито от мрежа чувствителни нервни влакна. Физическата вселена е наситена с енергийни контури, ефективно активиращи материалното творение, подобно на човешкото тяло, получаващо храна и енергия благодарение на кръвообращението, разпределящо освояваните енергийни продукти на храненето. Обширната вселена не е лишена и от тези координиращи центрове на величествено свръхуправление, които можем да сравним с деликатната система на химическата регулация на човешкия организъм. Но ако вие бяхте запознати с строежа на енергийния център, бихме могли, по аналогия, да ви разкажем доста повече за физическата Вселена. 1.1672-1276,3, както смъртните зависят от слънчевата енергия за Продължаването на живота, така и голямата Вселена зависи от неизчерпаемите енергии, излъчвани от долния рай за поддържане на физическата активност и космическите движения в пространството. 116731276.4 разумът е даден на смъртните за това, за да може с негова помощ те да могат да осъзнаят своята индивидуалност и личност, и разумът, даже такъв като разума на висшия, е посветен на тоталността на крайното и духът на тази еволюираща личност на космоса, извечно се стреми към господство над енергията материя. 116741276.5 смъртният човек реагира на духовното ръководство подобно на това, както голямата вселена реагира спрямо на обятния обхват на духовната гравитация на вечния син, всеобщата свръхматериална връзка на вечните духовни ценности във всички творения на крайния космос на времето и пространството. 1.1675-1276,6 хората са способни на вечно самоотъждествяване с. Цялата и нарушима вселенска реалност, сливане е с вътрешния настройчик на съзнанието. Така и Висшият се намира във вечна зависимост от абсолютната устойчивост на изначалното божество, Райската троица. 1.1676.1276,7 1276,7 стремежът на човека към Райското съвършенство, неговата борба за придобиване на Бога създава истинско напрежение на божествеността в живия космос, което може да се разреши само за сметка на еволюцията на безсмъртната душа. Именно такава еволюция произхожда от опита на Отдълното смъртно създание. Но когато всички създания и всички създатели в голямата Вселена еднакво се борят за постигане на Бога и божествено съвършенство, се създава огромно. Космическо напрежение, което се разрешава само чрез величествения. Синтез на всемогъщата енергия с духовното лице на еволюиращия Бог. На всички създания, висшето същество. 116771277,1, подготвено от могъщ посланик, временно пребиваващ. Наурантия книгата Орантия. Документ 116 части съдържание документ 118. Документ 117. Бог висшият. 11701-1278,1, каквото и да е нашето място във Вселената, в степента, в която изпълняваме волята на Бога, ние спомагаме за актуализацията на всемогъщия потенциал на висшия. Волята на Бога е целта на първия източник и център, потенциално изразена в Трита абсолюта, олицетворена във вечния син, свързана за вселенско действие в безкрайния дух и увековечена във вечните еталони на рая. И Бог Висшият се превръща в най-висшето крайно изражение на всеобхватната воля на Бога. 1.1.7.0.2.1278.2 Ако някога всички обитатели на голямата вселена относително изцяло подчинят своя живот на волята на Бога, то пространствено-временните творения ще се утвърдят в светлината и живота и всемогъщият, потенциалното божество на върховността, ще придобие фактическо съществуване в божествената личност на Бога Висшия. 1.1703.1278,3, когато еволюиращият разум става възприемчив към контурите на космическия разум, когато еволюиращата Вселена. Придобива устойчивост по образеца на Централната Вселена, когато развиващият се дух влиза в съприкосновение с обединеното служене на главните духове, когато възходящата смъртна личност става чувствителна към божественото ръководство на вътрешния настройчик. Тогава с още една степен нараства реалността на висшия във вселените и божествеността на висшия се приближава с още една крачка към своята реализация в космоса. 1.1704.1278.4 Еволюцията на частите и индивидите на голямата вселена е отражение на всеобхватната еволюция на висшия, докато висшият, на свой ред, е синтез на съвкупната всеобхватност на цялата еволюция на голямата Вселена. От гледна точка на смъртния и едното, и другото, както в еволюционен, така и в емпиричен аспект, са взаимообословени. 1. Природата на висшето същество. 1.1711 едно, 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 1278,5 Висшето същество е изпълнена с физическа хармония. Красота, надарената с интелектуално значение, истина и породената от духовната ценност добродетел. Той е наслаждението от истинския успех и радостта от вечното придобиване. Той е свръхтушата на голямата вселена, съзнанието на крайния космос, съвършенството на крайната реалност и персонификацията на опита на създатели и създания. В продължение на цялата бъдеща вечност Бог Висшият ще бъде изразител на реалността на волевия опит в троичните отношения на Божеството. 11712 1278,6 В лицето на висшите създатели боговете се спуснаха от рая във владение на времето и пространството, за да сътворят и развият създания, способни да достигнат рая, създания, които могат да извършат възхода към рая в търсене на отеца. Тези вселенска процесия на нисходящи, разкриващи Бога създатели и възходящи, търсещи Бога създания разкрива характера на еволюцията на висшето като божество, в което както нисходящите, така и възходящите същества достигат до взаиморазбиране, откриват вечното и всеобщото братство. Така висшето същество става крайният синтез на опита на причината, съвършени създатели и следствието усъвършенствани създания. – Голямата Вселена заключава в себе си възможността за пълно обединяване и неизменно се стреми към него, което проистича от това, че днешното космическо битие е следствие от съзидателните актове и силовите мандати на райската троица, представляваща. Безусловно единство. Именно това тринитарно единство се изразява в Крайния космос във висшия, чиято реалност става все поевна според достигането от вселените на максимално ниво на отъждествяване с троицата. 117, 1, 1279, 2. волята на Създателя и волята на Създанието са качествено различни, но те са и емпирично сходни, тъй като Създанието и Създателят са способни да си сътрудничат за постигане на Вселенско съвършенство. Човекът е способен да се труди съвместно с Бога и с това да участва в създаването на вечен завършил. Бог е способен да действа даже в облика на човек при инкарнациите на неговите синове, които с това придобиват висшия достъпен за създанията опит. 1279.3 във висшето същество Създателят и Създанието са обединени в едно божество, чиято воля е изражение на една божествена личност. И тази воля на висшия е нещо повече, отколкото волята на Създателя или Създанията, подобно на това, както суверенната воля на сина владетел на Небадон е по настоящем нещо по-голямо, отколкото съчетанието на божествената и човешката воля. Съюзът, обединяващ рейското съвършенство и пространствено времевия опит, поражда нова значима ценност на нивата на реалността на Божеството. 1.1.7.1.6.1279.4 Еволюиращата божествена природа на Висшия става точно изображение на уникалния опит на всички създания и всички създатели в голямата Вселена. Във Висшия създател и създание са след заедно, те са завинаги съединени с този опит, който се роди в превратностите, свързани с решенията на многобройните проблеми проблема, с който се сблъсква цялото крайно творение, следвайки. Вечният път в търсене на съвършенство и освобождаване от оковите на непълноценността. 1.1.7.1.7.1279.5 Истината, красотата и добродетелта са взаимосвързани в служенето на духа, величието на рая, милосърдието на сина и опита на висшето. Бог Вишният е истина, красота и добродетел, тъй като тези присъщи на божествеността понятия представляват крайните максимуми на опита по формирането и възприемането на идеи. Вечните източници на тези три единни свойства на божествеността се намират на свръхкрайно ниво, но създанието е способно да възприема такива източници като свръхистина, свръхкрасота и свръхдобродетел. 11718 1279,6 Михаил, създателят, разкри Божествената любов на създателя-баща към своите земни деца. Откривайки и приемайки тази Божествена любов, хората могат да се стремят да я разкрият на своите братя в плът. Такава любов на създанията е истинско отражение на любовта на Висшия. 11719 1279,7 Съдържанието на Висшия се отличава със симетричност. Първият източник и център е потенциален в трите велики абсолюта, актуален в рая, в сина и в духа, но висшият е и актуален, и потенциален. Това същество, притежаващо върховна личност и всемогъща енергия, реагира както на усилията на създанията, така и на замисъла на Създателя. То лично въздейства върху Вселената и лично реагира спрямо въздействието на целокупната Вселена. То е едновременно висш създател и висше създание. Божеството на върховността изразява по такъв начин съвкупността на. Всичко крайно, Две източникът на еволюционния растеж. и 12801 Висшият е божество във времето, в него се заключава тайната на времевия растеж на създанията, то също така е и победа над несъвършеното настояще и постигането на усъвършенстващото се бъдеще. И окончателните плодове на целия краен растеж се заключават в енергия, управлявана от духа посредством разума и. Благодарение на съзидателното присъствие на личността. Комбинационно следствие от целия този растеж е висшето същество. 1.1722.1280,2 за смъртния човек съществуването е еквивалентно на растеж. Наистина, то може да изглежда такова даже в по-широк вселенски смисъл, тъй като управляваното от духа битие действително изглежда, че има за свое следствие емпиричен растеж, повишаване на статута. Но ние отдавна предполагаме, че настоящият растеж, с който се характеризира съществуването на създанията в течение на настоящата вселенска епоха, е функция на висшия. Ние смятаме и че такъв тип растеж е свойствен на епохата на растеж на висшия и че той ще завърши с завършването на тази епоха. 1.1.7.2.3.1280.3 Погледнете статута на синовете, тринитизирани от създания. Те се раждат и живеят в настоящата вселенска епоха, те имат личност, те са надарени с разум и дух. Те притежават опит и помнят своя опит, но те не растат така, както възходящите същества. Съгласно нашето разбиране, ние предполагаме, че тези синове, тринитизирани от създания, съществувайки в днешната Вселенска епоха, принадлежат на следващата Вселенска епоха, която ще започне след завършването на растежа на Висшия. Затова те не влизат в състава на Висшия в Неговия настоящ статут, за който са характерни незавършеност и растеж, който е резултат от тази незавършеност. Следователно те не вземат участие в емпиричния растеж в течение на настоящата Вселенска епоха и се намират в резерв за използване в следващата Вселенска епоха. 117241280,4 членовете на моята собствена категория, могъщите посланици, бидейки обхванати от Троицата, не участват в растежа на. Настоящата Вселенска епоха В определен смисъл по своя статут ние се отнасяме към предишната Вселенска епоха, както фактически и на изменните синове на Троицата. Ясно е едно нашият статут е фиксиран от обитията на Троицата, вследствие на което опитът не довежда до понататъшен растеж. 117251280,5 това не се отнася до завършилите или до които и да са. Други еволюционни или емпирични категории, участващи в процеса на растеж на висшия. Вие, смъртните, живеещи по-настоящем на Урантия, притежаващи възможност да се стремите към достигането на рая и статута на завършили, трябва да разберете, че такова предназначение е реализируемо, само защото вие сте от висшия и му принадлежите и с това участвате в цикъла на растеж на висшия. 1.1.7.2.6.1280.6 1280,6, някога растежът на висшия ще се прекрати, неговият статут ще бъде завършен, в енергийно-духовен смисъл. Това завършване на еволюцията на Висшия ознаменува завършването на еволюцията на създанията като части на върховността. Ние не знаем какъв тип растеж може да бъде характерен за вселените на външното пространство. Но сме напълно уверени, че той напълно ще се различава от всичко, което е известно в настоящата епоха на еволюция на седемте свръхселени. Функцията на еволюционните обитатели на голямата вселена несъмнено ще се заключава в компенсираща дейност по отношение на обитателите на външното пространство, лишени от растежа на върховността. 1.1.7.2.7.1280.7 При завършването на настоящата Вселенска епоха, Висшето същество ще действа като емпиричен властелин на голямата Вселена. Обитателите на външното пространство същества от Следващата вселенска епоха ще притежават постсвръхвселенски потенциал за растеж, способност за еволюционни постижения, предполагащи владичество на всемогъщия висшия, което означава, че такива създания ще бъдат лишени от възможността да участват в синтеза на енергии и личности, извършващ се в настоящата вселенска епоха. 1.1728.1281,1 за това незавършеността на висшия може да се разглежда като благо, защото то прави възможен еволюционния растеж на сътворените създания от днешните вселени. Пръзнатата също има своя достоинство, защото тя може да бъде емпирично запълнена. 1.1.7.2.9.1281.2 Един от най-интересните въпроси на крайната философия е следният – извършва ли се актуализация на висшето същество в отговор на еволюцията на голямата Вселена или крайният космос постепенно еволюира в отговор на постепенната актуализация на висшия? Или може би в своето развитие те са взаимозависими и взаимообословени от еволюционните същности, всяка от които предизвиква растежа на другата? В едно сме сигурни, създанията и вселените, висши и ниши, се развиват във висшето и според тяхното развитие възниква обединена съвкупност на цялата крайна активност в настоящата вселенска епоха. Такава е появата на висшето същество, че за всички личности всемогъщата енергия на Бога висшия е еволюция. Три е значението на висшия за вселенските Създания 11731 1281,3 Космическата реалност, определена тук като Висшето същество, тук като Бога Висшия, тук като Всемогъщия Висшия, е комплексен и всеобщ синтез от възникващите фази на всички крайни реалности. Обширната диверсификация на вечната енергия, Божествения Дух и Всеобщия Разум достига крайна кулминация в еволюцията на Висшия, който е съвкупно изражение на целия крайен растеж, самопретворяем на Божествените нива на максималното крайно завършване. 17-3-2-1281,4. Висшето същество е това русло, по което тече съзидателната безкрайност на тройствените съюзи, кристализиращо в галактическата панорама на пространството, на фона на която се разгръща величествената личност на драма на времето, покоряване на енергията вещество от духа чрез посредничеството на разума. 1173,3 1281,5 Иисус каза, аз съм живият път, той е живият път от Материалното ниво на самосъзнание до духовното ниво на богосъзнанието. И така, както той представлява живия път на възхода от аз, а до Бога, така и висшият е живият път от крайното съзнание до трансценденталността на съзнанието, чак до проникването в абсолютността. 4, 1281,6 Вашият син-създател действително е способен да бъде такъв жив канал, водещ от човечността към божествеността, тъй като той лично, от собствен опит, е преминал този вселенски път на развитие от истинската човечност на Ишуа Бен Йосиф, сина човешки, дорейската божественост на Михаил Небадонски, сина на безкрайния бог. Подобно на това и висшето същество може да. Функционира като вселенски път за преодоляване на ограниченията на крайния статут, тъй като той е действително въплъщение и личност на на еволюцията, прогреса и удохотворяването на всички създания. Така и опитът на нисхождащите от рая личности в голямата вселена е част от неговия опит, допълващ неговия съвкупен възходящ опит с този на странстващите на времето. 1.1735.1281,7 Това, че смъртният човек е сътворен по образ Божий, не е само метафора. От физическа гледна точка това твърдение едва ли е вярно, но по отношение на някои вселенски потенциалности то е действителен факт. В човешкия род се разгръща нещо, подобно 1, 7, 3, 6, 1282,1 на тази драма на еволюционното постижение, която в неизмеримо по-голям мащаб се извършва във Вселената на Вселените. В присъствието на крайните потенциалности на висшия човекът, една волева личност, придобива съзидателни черти в съюз с настройчика, безличностното същество, в резултат на което разцъфва безсмъртната душа. Във селените на пространствено-времевите личности създателите действат съвместно с безличностния дух на райската троица, благодарение на което те стават създатели на новия енергиен потенциал, присъщ на реалността на Божеството. 1.1.7.3.7.1282,2, бидейки създание, смъртният човек не е точно подобие на висшето същество, което е Божество, но в известен смисъл. Еволюцията на човека действително напомня растежа на висшия. Човекът съзнато преминава пътя на развитие от материалното към духовното за сметка на твърдостта, силата и настойчивостта на своите собствени решения. Той расте също така и според начина, по който настройчикът на съзнанието създава нови методи, позволяващи му да се спусне от духовното ниво на нивото на еморонтийната душа, и веднъж появила се, душата започва да расте самостоятелно. 1.1.7.3.8.1282.3 Това отчасти напомня метода за разширяване на висшето същество неговото пълновластие расте чрез деянията и постиженията на висшите съзидателни личности. Такава е еволюцията на величието на неговото му като управител на голямата вселена. Неговата божествена същност зависи също така и от предсъществуващото единство на райската троица. Но има още един аспект на еволюцията на Бога Висшия, той не само възниква от деянията на създателите и произхожда от троицата, той също така формира само себе си и произхожда от самия себе си. Самото божество, Бог Висшият, е волеви, съзидателен участник в своята собствена актуализация като божество. Така и емуронтийната човешка душа е волеви партньор в творческото постигане на своето собствено безсмъртие. 1.1.7.3.9.1282.4 В сътрудничество с съвместния извършител отецът манипулира енергиите на рая, осигурявайки тяхната възприемчивост към действията на висшето. Заедно с вечния син отецът сътворява. Личностите на създателите, чието деяния с времето ще доведат до владичество на Висшия. Заедно с Сина и Духа Отецът създава троични личности, призвани да действат като управители в голямата Вселена, чак до настъпването на такова време, когато завършването на еволюцията на Висшето ще му позволи да приеме това пълно властие. По този и много други начини Отецът сътрудничи с другите равноправни същества, божества и небожества, помагайки на еволюцията на Върховността, но той също така действа в тези области. Самостоятелно. Тази самостоятелна функция на Отеца вероятно най-добре се разкрива в служенето на Настройчиците и свързаните с тях същества. 117310-1282,5 – Божеството е единство, екзистенциално в Троицата. Емпирично във Висшето, реализирано на нивото на смъртните създания в сливането с Настройчиците. Присъствието на Настройчик на съзнанието в смъртния човек разкрива принципното единство на Вселената, тъй като човекът, най-низшият възможен тип вселенска личност, съдържа в себе си действителна частица от висшата и вечна реалност, частица от самия баща на всички личности. 117311-1282,6 Висшето същество еволюира благодарение на своята връзка с рейската троица и вследствие успеха на божествеността на съзидателните и управляващи деца на тази троица. Безсмъртната душа на човека разкрива своето собствено безсмъртно предназначение благодарение на връзката с божественото присъствие на райския баща и в съгласие с личностните решения на човешкия разум. Троицата е за Бога висшия това, което е настройчикът за еволюиращия човек. 117312 1283,1 В течение на сегашната Вселенска епоха Висшето същество очевидно е неспособно да функционира непосредствено като Създател, с изключение на тези случаи, когато творческите сили на времето и пространството са изчерпали крайните възможности за действие. До сега в историята на Вселените такова нещо се е случвало само веднъж, когато бяха изчерпани възможностите на крайното действие в областите на Вселенското отражение и функционирането на Висшия се яви кулминацията на всички предшестващи творчески актове. Ние предполагаме, че и в бъдещето ще действа така всеки път. Когато предшестващата съзидателност е завършила съответния цикъл на творческа активност. 1283,2 – Висшето същество не е създавало човек, но човекът е бил в буквалния смисъл на думата създаден от една от потенциалностите на висшия, самият негов живот произхожда от тази потенциалност. Не се занимава висшето същество и с развитието на човека, при все това само висшият е същността на развитието. От крайна гледна точка ние действително живеем, движим се и съществуваме в иманентността на висшия. Очевидно висшият е неспособен да инициира изначалната причинност, но тя изглежда като катализатор на вселенския растеж и явно му е съдено да осигури всеобхватната кулминация на предназначението на всички емпирични еволюционни същества. Отецът поражда концепцията за Вечния космос, синовете създатели претворяват тази идея във времето и пространството в съгласие и в сътрудничество с Съзидателните духове, Висшият довежда до кулминация съвкупното развитие на. Крайното и установява неговата връзка с предназначението на Абсолютното. 4. Крайният Бог. 1.1.7.4.1.1283.3, наблюдавайки постоянната борба на сътворените създания за съвършенство на статута и божественост на битието, ние неизбежно стигаме до мисълта, че тези нескончаеми усилия свидетелстват за непрекъснатата борба на висшия за божествено. Самопретворяване Бог висшият е крайното божество и то трябва да се справя с проблемите на крайното във всеобхватния смисъл на тази дума. Нашите усилия в борбата с превратностите на времето в еволюционните процеси на пространството са отражение на неговите усилия, насочени към постигане на реалността на Аз, а и завършване на пълновластието в пределите на сферата на действие, която се разширява от неговата еволюционна същност до крайните възможни предели. 1.1.7.4.2.1283.4. в цялата голяма Вселена Висшият се бори за самоизразяване. Неговата божествена еволюция в определена степен зависи от мъдростта на постъпките, извършвани от всяка съществуваща личност. Когато едно човешко същество избира вечен живот, то става сътворец на съдбата, и в живота на такъв възходящ смъртен крайният Бог придобива още по-голяма степен на личностно самопретворяване и разширява своето емпирично владичество. Но ако създанието отхвърли вечния път, то еволюцията на тази част от Висшия, която е зависела от избора на това създание, претърпява. Неизбежна задръжка, такава загуба може да се компенсира с аналогичен или съпоставим опит, що се отнася до личността на непридобилото вечен живот същество, то тя се поглъща от свръхдушата на Творението, ставайки част от Бога Висшия. 11743 1283,5 Бог се отличава с такова доверие и любов, че даже на хората Той поверява частица от Своята божествена същност за съхраняване и самопретворяване. Същността на Отеца, духовното присъствие на настройчика, е неразрушима независимо от избора на смъртното същество. Детето на Висшия, развиващото се аз, може. Да бъде разрушено, независимо от това, че потенциално обединяващата личност на такова заблудило се, аз ще се съхрани като фактор на божеството на върховността. 11744 1283,6 човешката личност действително е способна да. Разруши индивидуалността на Създанието и макар, че всичко това, което е било ценно в живота на такъв космически самоубиец, ще се съхрани, тези качества няма да се съхранят като индивидуално Създание. Висшият отново ще се проявява в създание на Вселените, но никога повече като същото това лице, уникалната личност, отклонилото възхода същество ще се върне към Висшия, както капката вода се връща в морето. 1.1.7.4.5.1284,1 Всяко изолирано действие на личностните части на крайното е относително несъществено по отношение на бъдещата поява на Висшето цяло, но при все това цялото зависи от съвкупните действия на многобройните части. Личността на индивидуалния смъртен е незначителна върху фона на всеобхватната върховност, но личността на всеки човек представя незаменимо значение-ценност в състава на Крайното, веднъж изразена, личността никога никъде не намира идентично изражение освен в продължаващото съществуване на тази жива личност. 1.1.7.4.6.1284.2 и така, едновременно с нашия стремеж да изразим себе. Силищият в нас и заедно с нас се стреми да изрази своята божествена същност. Всеки път, когато ние намираме Отеца, Висшият отново намира райския създател на всичко съществуващо. Според това, как решаваме проблемите по самопретворяването, Бог не опита. Постига всемогъща върховност във вселените на времето и пространството. 1.1.7.4.7.1284.3 Възходът на човечеството във вселената изисква усилия, еволюцията на висшия също така е невъзможна без целенасочени и разумни действия. Само с пасивност създанията не могат да постигнат съвършенство, само в непрестанната опека на крайното творение духът на върховността е способен да реализира енергията на всемогъщия. 1.1.7.4.8.1284,4 Временната връзка на човека с висшия служи като основа за космическия морал, всеобщата чувствителност към дълга и неговото приемане. Този морал превъзхожда времевото чувство за добро и зло, той е непосредствено основан на личното, осъзнато разбиране на емпиричните задължения по отношение на емпиричното божество. Смъртният човек и всички останали крайни създания са сътворени от живия потенциал на енергията, разума и духа, съществуващ във Висшия. Именно на Висшия се опира възходящият съюз на Настройчика и смъртното същество при създаването на безсмъртния и божествен характер на Завашилия. Именно от самата. Реалност, Висшият Настройчик със съгласието на човешката воля тече. Структурите на вечната същност на възходящия Божий Син. 1.1749.1284,5 Развитието на прогреса на настройчикъв. Одохотворяването и увековечаването на човешката личност пряко спомага за разширяването на суверенността на висшия. Такива постижения в човешката еволюция едновременно са и постижения в еволюционната актуализация на висшия. Макар това, че създанията не еволюират без висшия, да е истина, възможно и пълната еволюция. На висшия да е точно така непостижима без завършване на еволюцията на всички създания. В това се състои огромната космическа отговорност на самосъзнаващите се личности. Висшето божество в определен смисъл зависи от избора на смъртните създания. И с помощта на непостижимите средства за вселенско отражение, извечно древните получават точна и пълна представа за взаимния прогрес на еволюцията на създанията и еволюцията на висшия. 1.1.7.4.1.0.1284.6. 1284,6 огромното предизвикателство, хвърлено на смъртния. Човек се заключава в следното, ще решите ли вие да въплатите познаваемите в опита ценностни значения на космоса в своята формираща се индивидуалност или, отхвърляйки предложението за живот, ще допуснете тези тайни на... Останат неразкрити, очакващи действията на друго създание в друго време, което по-своему ще се постарае да внесе собствен принос в еволюцията на крайния Бог но това ще бъде вече неговият принос във висшия, а не вашият. 1.1.7.4.1.1.1284,7 Огромната борба в тази вселенска епоха е борбата. Между потенциалното и актуалното, стремежат към актуализация на всичко това, което още не е намерило своето изражение. Ако смъртният човек застане на епохалния път за възход към рая, то с това той следва движенията на времето, които подобно настроите кът в потока на вечността, ако смъртният човек отхвърли продължаването на живота, то той се движи против течението на събитията в крайните вселени. Механичното творение на умолимо се движи в съгласие с разкриващото се предназначение на райския баща, но волевото творение притежава избора да приеме или отхвърли ролята на участието на личността в делата на вечността. Смъртният човек е неспособен да унищожи висшите ценности на човешкото съществуване, но той съвсем определено е способен да предотврати еволюцията на тези ценности в своя собствен личен опит. Степента, в която по такъв начин човешкото аз отказва да вземе участие във възхода към рая, в същата степен се извършва забавене на висшето в постигането от него на изражение на своята божественост в голямата Вселена. 1.1.7.4.1.2.1285,1 на смъртния човек беше доверено не само духовното присъствие на Райския Баща, неговия настройчик, но на и разпореждането със съдбата на безкрайно малка частица от бъдещия висш. Защото както човекът достига предназначеното за човека, така и висшето постига своето предназначение на нивото на Божеството. 1.1.7.4.1.3.1285.2 За това всеки от вас стои пред решението, което е стояло пред всеки от нас, ще подведете ли вие Бога на времето, който е толкова зависим от решенията на крайния разум? Ще подведете ли вие? Вишата личност на Вселените порадилеността, признака на Животински регрес Ще подведете ли вие възвишения брат на всички създания, който така зависи от всяко от създанията? Ще можете ли вие да си позволите да преминете в света на нереализираното, когато пред вас лежи очарователна перспектива, Вселенският път, Божественото откриване на райския баща и Божественото участие в търсенията и еволюцията на Бога на върховността? 1.1.7.4.1.4.1285.3 Даровете на Бога, неговото посвещаване на реалността, не са отчуждаване от себе си, той не отделя от себе си творението, но той създал напрежение в творенията, въртящи се. Около рая. Бог преди всичко обича човека и му дарява потенциално безсмъртие, вечна реалност. И любищият Бога човек действително става вечен. И ето в какво е тайната, колкото повече се приближава човек до Бога чрез любовта, толкова по-голяма става реалността, актуалността на такъв човек. Колкото повече човек се отделя от Бога, толкова повече той се приближава към нереалността, прекратяването на съществуването. Когато човекът посвещава своята воля на изпълнението на волята на Отеца, когато човек отдава на Бога всичко, което има, тогава Бог прави този човек повече, отколкото той е. 5. Свръхтушата на Творението. 11751 1285,4 Великият виш, това е космическата свръхтуша на голямата Вселена. В него качествата и количествата на космоса действително намират подобаващо за Божество отражение. Неговата присъща за Божество природа представлява пъстра картина на съвкупната грамадност на цялата същност на създания и създатели във всички еволюиращи Вселени. И висшият е също така актуализиращо се божество, въплащаващо съзидателна воля, което обхваща проявяващия се замисъл на Вселената. 1.1.7.5.2.1285,5 интелектуалните, потенциално личностни аз на крайното възникват от третия източник и център и постигат крайен пространствено времеви синтез в Бога Висшия. Когато създанието се подчинява на волята на Създателя, то не потиска своята личност и не се отказва от нея, действайки по такъв начин индивидуалните личностни участници в актуализацията на крайния Бог не губят индивидуалността на своята воля. Обратно, такива личности все повече растат за сметка на участието в този велик подвиг на Божеството, в този съюз с Божествеността човек се възвисява, обогатява, одухотворява и обединява своето еволюиращо аз, еволюирайки до самото преддверие на висшия статут. 11753 1286,1 Еволюиращата безсмъртна душа на човека, съвместното творение на материалния разум и настройчика, възхожда като такава към рая и впоследствие, след зачисляването в корпуса на завършилите, придобива нова връзка с контура на духовната гравитация на Вечния Син, което се постига с помощта на емпиричния метод, известен като трансцендентация на завършилия. В резултат такива завършили стават приемливи кандидати за емпирично признаване като личности на Бога Висшия. И когато тези смъртни разумни същества, изпълнявайки неизвестни бъдещи задачи на корпуса на завършилите, постигнат седмия стадий на духовното битие, техният двоединен интелект ще стане триединен. Двата съзвучни разума, човешкият и божественият, ще се възвисят в съюз с емпиричния разум на висшето същество, който тогава вече ще е завършил своята актуализация. 1.1.7.5.4.1286.2 във вечното бъдеще актуализацията на Бога Висшия, неговото съзидателно изражение и духовно изображение, ще се. Осъществи в удохотворения разум безсмъртната душа на Възходящия. Човек така, както разкриването на Всеобщия баща е станало в земния живот на Исус. 11755 1286,3 Човек не се обединява с Висшия и не се разтваря в Него. Като индивидуалност, но Вселенските последствия от опита на всички хора наистина образуват част от Божествено-емпиричното познаване на Висшето. Делата са наши, последствията Божии. 11756 1286,4, преминавайки през нарастващите нива на Вселените, прогресиращата личност оставя зад себе си следа от актуализирана реалност. Растящите творения на времето и пространството, билото разум, дух или енергия, се видоизменят при преминаване на личностите през техните сфери. Когато човекът действа, висшият реагира и това явление представлява факта на прогреса. 1.1.7.5.7.1286,5 – огромните контури на енергията, разума и духа никога. Не се намират в постоянно владение на възходящата личност, тези видове служене извечно се явяват част от Върховността. В смъртния опит човешкият интелект принадлежи на ритмичните пулсации на спомагателните духове на разума и осъществява своите решения в тази област, която се образува за сметка на въвлечеността в това служене. След естествената смърт човешкото аз завинаги се отделя от контура на спомагателните духове. Макар че тези духове явно никога не предават на една личност опита на другата, те са способни да предават и предават безличностните последствия от решенията и действията чрез Бог Седмикратния на Бог Висшия. Това се отнася поне за спомагателните духове на поклонението и мъдростта. 11758 1286,6 Така стои въпросът и с духовните контури. Човекът ги използва по време на своя възход в Вселените, но те никога не му принадлежат като част от Неговата вечна личност. Но тези контури на духовна опека, билото Духът на истината, Светият Дух или Духовното присъствие на свръхселената, са възприемчиви и чувствителни към проявяващите се ценности на възходящата личност и тези ценности с точност се предават чрез седмократния висшия. 1.1759.1286,7, макар че такива духовни влияния като Светия Дух и Духа на Истината се отнасят към опеката, осъществявана в локалната Вселена, тяхното ръководство не се ограничава само с географските предели на даденото локално творение. Напускайки границите на своята родна локална вселена, възходящият смъртен не се лишава от цялата опека на духа на истината, който с такова постоянство го е наставлявал и извеждал от философските лабиринти на материалните и аморонтините светове при всяка криза на възхода, неизменно помагайки на райския странстващ и всеки път казвайки му, това е пътят. Когато с помощта на духа, на проявяващото се висше същество и на службата за свръхвселенско отражение вие напуснете владенията на локалната вселена, това и по-нататък ще ви води към рая утешаващият и направляващ дух на посвещенческите райски божии синове. 117510-1287,1 Как тези многобройни контури на космическото служене регистрират значенията, ценностите и фактите на Еволюционния опит на висшия Ние не знаем това със сигурност, но Предполагаме, че такава регистрация се извършва чрез висшите създатели с райски происход, непосредствено посвещаващи се на тези пространствено-времеви контури. Интелектуално-емпиричните акумулации на спомагателните духове на разума, опекунстващи физическото ниво на интелекта, са част от опита на божествената попечителка на локалната вселена и чрез този съзидателен дух те. Вероятно се регистрират в разума на върховността. Вероятно по такъв начин, с помощта на аналогични методи, в лицето на върховността се регистрира и опитът на смъртните, получен в общуването с Духа на Истината и Светия Дух. 117511-1287,2 Даже опитът на човека и настройчика трябва да се отразява в божествеността на божеството висшето, тъй като когато настройчиците придобиват опит, те стават сродни на висшето. А еволюиращата душа на смъртния човек се създава от предсъществуващата възможност за такъв опит в пределите на висшия. 117512 1287,3 Така разнообразният опит на цялото творение действително става част от еволюцията на Висшия. Създанията само използват качествата и количествата на крайното в своя възход към Отеца, безличностните последствия от такова използване остават вечно част от живия космос, Висшата личност. 117513 1287,4 Това, което самият човек взема със себе си като. Притежание на своята личност е запечатаният в неговия характер опит от използването на интелектуалните и духовни контури на голямата Вселена при своя възход към рая. Когато човек взема решение и когато претворява това решение в действие, той придобива опит и значенията и ценностите на този опит завинаги остават част от неговия вечен характер на всички нива, от крайното до окончателното. Притежаващият космическа нравственост и божествена духовност характер представлява главната маса лични решения на създанията, озарени от искреното поклонение, прославени от разумната любов и претворени в братското служене. 5.1.4, 1287,5 с времето еволюиращият вис рано или късно ще компенсира неспособността на крайните създания да постигнат повече от ограничена емпирична връзка с Вселената на Вселените. Създанията са способни да постигнат райския баща, но техният еволюционен разум, явявайки се краен, е неспособен действително да разбере безкрайния и абсолютен отец. При все това, тъй като целият опит на създанията се регистрира във висшия и става негова част, след като всички създания постигнат последното ниво на крайното съществуване и след като съвкупното развитие на Вселената направи възможно постигането от тях на Бога висшия като действително духовно присъствие на божествеността, тогава, по силата на самия факт на такава връзка, се установява връзка с всеобхватния опит. Крайните същности на времето таят в себе си семената на вечността, нас ни учат, че след като целостността на еволюцията стане свидетел на изтощаването на способността за космически растеж, всеобхватното. Крайно ще премине към абсонитните стадии на вечния път в търсене. На отеца като пределен. 6. Търсенето на висшия. 1287,6. Ние търсим висшия във вселените, но не го намираме. Той е вътрешното и външното на всички неща и същества, движещи се и неподвижни. Оставайки далечен, Той е близък, не узнаваем в Своята тайна. Всемогъщият Висшият е формата на онова, което още не е оформено, е талонът на това, което още не е създадено. Бог Висшият е вашият Вселенски дом и когато вие го намерите, това ще бъде подобно на завръщане в къщи. Той е вашият емпиричен родител, Той също е израснал в опита на Божествения родител точно така, както и в опита на хората. Той ви познава, защото прилича и на Създател, и на Създание. 1.1.7.6.2.1288.1 Ако вие действително желаете да намерите Бога, то във вашия разум не може да не се появи осъзнаване на Висшия. Така, както Бог е ваш Божествен баща, така Висшият е ваша Божествена майка, която ви отглежда в течение на целия ви живот във Вселената. Колко всеобхватен е Висшият, той е навсякъде. От неговото присъствие зависи животът на безбройните сътворени същества и нито едно не бива отхвърлено. 1.1763.1288,2 Това, което Михаил е за Небадон, висшият е за крайния космос. Неговото божество е великият път, по който любовта на Отеца тече навън към цялото творение. И той е великият път, по който крайните създания вървят към центъра в търсене на Отеца, който е. Любов. Даже настройчиците на съзнанието са свързани с него, по. Своята изначална божествена същност те са подобни на Отеца, но придобивайки опит от събитията на времето, ставащи във Вселените на пространството, те стават подобни на Висшия. 1.1.7.6.4.1288.3 Актът на вземане от създанията на решение да изпълняват волята на Създателя представлява космическа ценност от Вселенско значение, което веднага предизвиква реакцията на някаква неразкрита, но повсеместна координационна сила, може би проявление на все по-широкото действие на Висшето същество. 11765 1288,4 еморонтийната душа на еволюиращия смъртен наистина е син на действащия чрез настройчика Всеобщ баща и дете на ответното космическо действие на Висшето същество Всеобщата майка. Майчинското влияние преобладава в човешката личност в течение на цялото детство на растящата душа в Локалната Вселена. Влиянието на родителите божество става по-балансирано след сливането с настройчика и в течение на пребиваването в свръхвселената, но когато създанието на времето започва да пресича вечната централна вселена, същността на отеца става все по-очевидна, постигайки върховете на крайното изражение, след като създанието познае всеобщия баща и бъде прието в корпуса на завършилите. 1.1.7.6.6. 6 6 1288,5 в опита и чрез опита от постигането от възходящия аз на статута на завършил колосално действие върху неговите емпирични майчински качества оказват присъствието на духа на вечния син и присъствието на разума на безкрайния дух, които влизат в съприкосновение с такова аз и го изпълват. По-късно, в сферите на Активност на завършилите в голямата вселена се извършва ново пробуждане на скрития майчински потенциал на висшия, нова реализация на емпиричните значения, нов синтез на емпиричните ценности на целия възходящ път. Изглежда това самопретворяване ще продължава в живота на завършилите от шеста степен до тогава, докато майчинското наследство на висшия не достигне крайна синхронност с наследството на отеца, заключено в настройчика. Този загадъчен период на функциониране в голямата Вселена е продължение на зрелия етап от живота на възвисяващия се и усъвършенстван смъртен. 1.1.7.6.7.1288,6 възможно е след завършването на шестата степен на. Съществуването и навлизането в седмата, завършваща степен на духовния статут да настъпи време на прогресивни епохи на обогатяване на опита, задълбочаване на мъдростта и въплащаване на божествеността. Всъщност, стана завършилия това явно ще е аналогично на успешното завършване на борбата на разума за самопретворяване на духа, завършването на съгласуването на възходящата същност на човека с божествената същност на настройчика в пределите на крайните възможности. Така това величествено вселенско Аз става вечен син, завършил на рейския баща както и вечно Вселенско дете на Висшата майка, едно Вселенско аз, способно да представлява както бащата, така и майката на Вселените и личностите във всяка дейност или начинание, които се отнасят към крайното управление на създанията, на създадените или на еволюиращите неща и същества. 11768 1289,1 Всички развиващи своята душа хора са в буквалния смисъл еволюционни синове на Бога-баща и Бога-майка, Висшето. Същество но до тогава, докато смъртният човек не осъзнае това. Божествено наследство в своята душа, неговата увереност в родството с Божеството трябва да се въплащава във вярата. Опитът от човешкия живот е космическият пашкул, в който неличностните вселенски способности на висшето същество и неличностното вселенско присъствие на всеобщия баща, които не са личности, формират еморонтийната душа на времето и характера на завършилия, съединяващ в себе си човешкото и божествено начало, същество, за което са подготвени вселенско предназначение и вечно служене. 11769 1289,2 хората твърде често забравят за това, че Бог е най-големият опит човешкото съществуване. Другите видове опит са ограничени по своя характер и съдържание, но опитът на Бога е ограничен само от способността за постигането му, която създанието притежава, и такъв опит сам по себе си разширява тази способност. Когато хората търсят Бога, те търсят всичко. Когато намират Бога, те са намерили всичко. Търсенето на Бога е безмерно посвещаване на любовта което влече след себе си поразително откриване на нова, още по-голяма любов, жадуваща да бъде посветена. 1289,3, Всяка истинска любов е от Бога и човекът получава божествената любов, посвещавайки я на своите ближни. Любовта е динамична. Невъзможно е да я удържиш, тя е изпълнена с живот, тя е свободна, тя вълнува и винаги се намира в движение. На човека никога не се отдава да вземе любовта на отеца и да я заключи в своето сърце. Любовта на Отеца може да стане истинска за смъртния човек, само. Когато премине през неговата личност и той на свой ред посвети тази. Любов на своите ближни. Великият кръговрат на любовта изтича от Отеца чрез неговите синове към братята и оттам до висшия. Любовта на Отеца се проявява в смъртната личност благодарение на служенето на вътрешния настройчик. Богопозналият син разкрива тази любов на своите вселенски братя и това братско чувство е основата на любовта на висшия. 117611 1289,4 Пътят към Висшия преминава само през опита Ива. Сегашните епохи на Творението са известни само три начина, с помощта на които създанията могат да постигнат върховността. 117612 1289,51 Жителите на Рая ни схождат от Вечния остров през Хавуна, където придобиват способност за разбиране на Върховността, чрез наблюдаване на различията между реалностите на Рая и Хавуна, посредством изследване на многобройните видове дейности на висшите съзидателни личности, от главните духове до синовете Създатели. 1.1.7.6.1.3.1289.6.2 Пространствено времевите възходящи създания от еволюционните вселени на висшите създатели се приближават плътно до Висшия при пресичането на Хавуна като първа крачка към по-доброто осъзнаване на единството на Райската троица. 1.1.7.6.1.4.1289.7.3. 1289,73 Местните на Хавуна придобиват разбиране на Висшия чрез общуването с нисходящите странстващи на Рая и възходящите странстващи на Седемте свръхселени. Местните на Хавона по своята природа са способни да хармонизират принципно различните възгледи на жителите на Вечния остров и обитателите на еволюционните вселени. 1176151290,1 за еволюционните създания съществуват 7 велики начина за приближаване към всеобщия баща. Пътят на всяко от тези възнесения към рая преминава през божествеността на един от седемте главни духа, и всеки начин става възможен благодарение разширената възприемчивост към опита, появяваща се в създанията в резултат на служенето в тази свръхселена, която отразява същността на съответния главен дух. Съвкупността от тези седем опита очертава известните по настоящен предели на осмисленето от създанието на реалността и актуалността на Бог Висшия. 1.1.7.6.1.6 1290,2 не само собствената ограниченост на човека му пречи да намери крайния Бог, причината е и в незавършеността на Вселената. Именно незавършеността на всички създания, минали, настоящи, бъдещи, прави висшето непостижимо. Всеки индивид, постигнал божествените нива на богоподобие, е способен да намери Бога баща, но личното постигане на Бога висшия ще стане възможно за отделното създание чак тогава, когато в далечно бъдеще, чрез всеобщо постигане на съвършенство, ще го намерят всички създания едновременно. 117617 1290,3 Независимо от това, че в настоящата Вселенска епоха Вие сте неспособни да го намерите лично така, както сте способни да намерите и както ще намерите Бащата, Сина и Духа. Възходът към Рая и последващата дейност в Вселената постепенно ще създадат във Вашето съзнание представа за Вселенското присъствие и космическите действия на Бога на целия опит. Плодовете на Духа са същността на Висшето и то подлежи на реализиране в човешкия опит. 1290,4, предстоящото за човека в бъдеще постигане на висшия. Ще стане в резултат от сливането му с духа на райското божество. За орантийците този дух е присъствието на райския баща в настройчика, и макар че тенственият наставник произхожда от отеца и е подобен на отеца, ние се съмняваме, че даже такъв божествен дар е способен да изпълни неизпълнимото, да разкрие същността на безкрайния бог пред крайното създание. Както предполагаме ние, това, което настройчикът ще разкрие на бъдещите завършили от седма степен, ще бъде божествеността и същността на Бога Висшия. И това разкриване ще означава за крайното същество това, което разкриването на безкрайното би означавало за абсолютното същество. 1.1.7.6.1.9.1290.5 Висшият не е безкрайен, но той вероятно обхваща цялата безкрайност, която безкрайното създание ще може някога да осъзнае. За да разбереш нещо повече, отколкото висшият, е нужно да бъдеш повече от крайен. 117, 620, 1290,6 всички емпирични творения са взаимосвързани в реализацията на своето предназначение. Само екзистенциалната реалност е самодостатъчна и самосъществуваща. Хавуна и седемте свръхселени са необходими една за друга за постигане на максималната степен на постигане на крайното, точно така някога те ще зависят и от бъдещите вселени на външното пространство за преодоляването на крайния статут. – Възходящият човек е способен да намери Отеца, Бог е. Екзистенциален и затова реален независимо от статута на опита, постигнат от цялата Вселена. Но нито едно отделно взето възходящо създание няма да може някога да намери висшия, докато всички възходящи същества не достигнат максимална вселенска зрелост, която да им позволи едновременно да вземат участие в това откритие. 1.1.7.6.2.2.1290.8 Отецът не отдава значение на обществените различия, той се отнася към всеки от своите възходящи синове както към космически индивиди. Висшият също не отдава значение на обществените различия, той се отнася към своите емпирични деца както към единно космическо цяло. 1.1.7.6.2.3.1290.9 Човекът може да намери отеца в своето сърце, но той е длъжен да търси висшия в сърцата на всички други хора, и когато... Всички създания в съвършенство разкрият любовта на Висшия, тогава той ще стане вселенска действителност за всички съзнания. И това е само друг начин и да се изрази мисълта, че вселените ще преминат в устойчивото състояние на светлината и живота. 1.1.7.6.2.4.1291.1 Постигането на съвършено самовъплащаване от всички личности и постигането на съвършена устойчивост от всички вселени е равносилно на постигането на висшия и свидетелства за освобождаването на цялата крайна реалност от ограниченията, свойствени на несъвършенството на битието. Такова изтощаване на всички крайни потенциали води до завършване на постигането на висшия и, от друга страна, може да се определи като завършена еволюционна актуализация на самото висше същество. 1.1.7.6.2.5.1291.2 6 2, 5, 1291, 2, хората намират висшия внезапно и зрелищно, подобно на земетресение, което разрушава скали и образува пропасти, а бавно и търпеливо, подобно на река, която спокойно отнива почвата от своето русло. Едно 6, 2, 6 1291, 3, когато намерите оттеца, вие ще откриете великата. Причина за вашия духовен възход във вселените, когато намерите висшия, вие ще откриете великото следствие от вашето придвижване към рая. 117627 1291,4 Но никой от богопозналите смъртни никога няма да бъде самотен в своето пътешествие през космоса, тъй като той знае, че всяка своя крачка извършва заедно с Отеца, докато самият път, по който върви, е присъствието на Висшия. 7. Бъдещето на Висшия. 1.1771 1291.5 завършването на реализацията на всички крайни потенциали е равносилно на завършването на реализацията на целия еволюционен опит. Това предполага окончателното проявяване на висшия като всемогъщото присъствие на божеството във Вселените. Ние смятаме, че на този стадий на развитие Висшето ще бъде толкова явно личностно същество, колкото и вечният син ще бъде толкова реално надерено със сила, колкото и Рейският остров ще бъде толкова всецело обединено, колкото и съвместният извършител. И всичко това ще стане в пределите. Ограничени от крайните възможности на върховността в кулминационното развитие на настоящата вселенска епоха. Едно 22916 Макар, че такава концепция за бъдещото висше божество е абсолютно правилна, ние бихме искали да обърнем внимание на някои проблеми, свързани с тази представа 11773 1291,71. Безусловните наблюдатели на висшия едва ли могат да се изпълнят с божественост на някакъв стадий преди завършването. На неговата еволюция и при все това същите тези наблюдатели вече. Ословно се ползват от присъщото за върховността пълновластие по отношение на Вселените, утвърдили се в светлината и живота. 1.1774-1291,82 Вишето едва ли би могло да функционира в пределната троица, без да достигне пълна актуалност на Вселенския статут, и при все това пределната троица още сега е условна реалност. И вие вече знаете за съществуването на условните наместници на пределния. 1.1775-1291,93. Висшият не е напълно реално същество за. Вселенските създания, но съществуват много основания, позволяващи да се направи изводът, че той е напълно реален за седмократното божество, простиращо се от всеобщия баща в рая до синовете създатели и съзидателните духове на локалните вселени. 117, 7, 6, 1291,10, възможно е в горните предели на крайното ниво, там, където времето се съединява с областта на преодоленото време, последователността да става неясна и истрита. Възможно е вишият да е способен да предвиди своето вселенско присъствие на свръхвремевите нива и след това, в ограничени предели, да прогнозира бъдещата еволюция, отразявайки това прогнозирано бъдеще назад към създадените нива на иманентността на проектираната незавършеност. Такива явления могат да се наблюдават всеки път, когато крайното влиза в контакт с свръхкрайното, както това става в опита на хората, обитавани от настройчици на съзнанието, истински залог за бъдещите вселенски постижения на човека в течение на цялата вечност. 1177-1292,1, когато възходящите смъртни бъдат прияти в корпуса на завършилите на рая, те полагат клетва за вярност пред Бога Висшия, което е троицата в разбирането на всички крайни създадени личности, и в последствие, в процеса на функционирането на завършилите в еволюиращите вселени. Те се подчиняват на изключителното разпореждане на рая чак до епохалното утвърждаване на локалните. Вселени в светлината и живота според това как новите организации за управление на тези усъвършенствани творения започват да отразяват проявяващото се пълновластие на висшия, ние забелязваме, че далечните отряди на завършилите признават юрисдикцията на тези нови правителства. Изглежда, че Бог Висшият се развива като обединител на еволюционните корпуси на завършилите, но е много вероятно Висшият, като член на пределната троица, да ръководи вечната съдба на тези седем корпуса. 11778-1292,2 1292,2. Висшето същество съдържа в себе си три свръхчовешки възможности за проявление във вселената. 11779 9 12923 1 Абсолютно участие в първата емпирична троица. Едно едно 1292,4-2. Взаимно абсолютно участие във втората емпирична троица. 117711 1292,53 Взаимно безкрайно участие в Троицата на Троиците, но ние нямаме удовлетворителна представа какво действително означава това. 117712 1292,6 Това е една от общоприетите хипотези относно бъдещето, което очаква Бог Висшия, но съществуват също така и много хипотези за неговите връзки с днешната голяма Вселена след постигането от нея на статута на светлината и живота. 1.1.7.7.1.3.1292.7. 1292,7. Настоящата цел на свръхселените се заключава в това, изхождайки от своето състояние и в пределите на своите възможности, да станат така съвършени, както хавона. Това съвършенство се отнася до физическите и духовни постижения и включва в себе си също така и развитието на администрация, на система за управление и на братски. Взаимоотношения. Смята се, че в бъдещите епохи в Свръхселените постепенно ще бъдат изживени възможностите за дисхармония, несъгласуваност и неправилни решения. Енергийните контури ще бъдат напълно балансирани и изцяло подчинени на разума, докато духът в присъствието на личност ще е постигнал господство над разума. 117714 12928 Предполага се, че в това намиращо се в далечното бъдеще време духовното лице на висшия и придобитата енергия на всемогъщия ще постигнат съгласуваност на развитието и че те, обединени във висшия разум и с негова помощ, ще се реализират като висше същество. Като завършена актуалност във вселените, актуалност, достъпна за наблюдение от всички създадени разумни същества, предизвикваща реакцията на всички създадени енергии, съгласувана във всички духовни същности познаваема в опита на всички вселенски личности. 117715-1292,9 Тази концепция предполага истинско пълновластие на висшия в голямата вселена. Напълно е възможно днешните троични. Управляващи да продължат да действат като негови наместници, но... Ние предполагаме, че съществуващите днес граници между седемте свръхвселени постепенно ще изчезнат и цялата голяма вселена ще функционира като усъвършенствено цяло. 117716 1292,10 Възможно е Висшият да се намира лично в Увърса, столицата на Орвонтон, откъдето да ръководи управлението на временните творения, но това е само предположение. Но несъмнено е това, че личността на Висшето същество определено ще бъде достъпна на някакво конкретно място, макар че Неговото везде също. Божество, вероятно, както преди, ще продължи да насища със себе си Вселената на Вселените. Каква ще бъде връзката на обитателите на свръхселената с висшия от тази епоха, ние не знаем, но тя може да напомня днешното взаимоотношение между местните на Хавуна и райската троица. 1.1.7.7.1.7.1293.1 усъвършенстваната голяма вселена на тези бъдещи дни ще се отличава значително от това, което е тя днес. Ще отидат в миналото увлекателните дела, организирането на галактиките на пространството, имплантирането на живот в изменчивите светове на времето и развитието на хармония от хаоса, на красота от потенциалите, на истина, от значенията, на добродетели, от ценностите. Ще завърши крайното предназначение на времевите вселени. Възможно е да настъпи време на покой, на отдих от вековната борба за еволюционно съвършенство. Но не за дълго. Несъмнено, уверено и необратимо загадката на възникващото божество на Бог, пределния ще отправи предизвикателство към тези усъвършенствани граждани на неизменните вселени точно така, както някога търсенето на Бога Висшия се превърна в изпитание за техните борещи се еволюционни предци. Завесата на космическата съдба ще се вдигне, за да открие трансценденталното величие на пленителните абсонитни. Търсения на всеобщия баща на тези нови, по-високи нива, които се разкриват в пределния опит на създенията. 117718 1293,2, подготвено от могъщ посланик, временно пребиваващ на Орантия. Книгата Орантия. Документ 117 на 10, части съдържание. Документ 119. Документ 118. На 10. Висшият и пределният време. И пространство. Едно едно 8-0 едно 1294 и едно по отношение на няколко същности за божеството може да се каже следното: Едно едно 8-0 1294 и 2-1. Отецът е само е съществуващо аз. Едно едно 803 1294,32. Синът е със съществуващото аз. Едно едно 8-04 1294,43. Духът е съвместно съществуващо аз. 11805 1294,54 висшият е еволюционно емпирично аз. 11806-1294,65 Седмократният е божественост, разпространяваща аз. 11807 1294,76. Пределният е трансцендентално емпирично аз. 11808 1294,87 абсолютният е екзистенциално емпирично аз. 1.1809.1294,9, макар че Бог седмократният е необходим за еволюционното постигане на висшия, висшият също е необходим за евентуалната поява на пределния. Двойното присъствие на висшия и пределния представлява основно обединяване на субабсолютното и. Производно божество, тъй като те взаимозависимо се допълват в постигането на своето предназначение. Заедно те образуват емпиричния мост, съединяващ началото и завършването на целия съзидателен растеж в мирозданието на голямата вселена. 010 129410 Съзидателното развитие никога не свършва, но винаги носи удовлетворение. То е безкрайно в своето протежение, но то винаги е пронизано от моментите на личност на удовлетворение от постигането на предходната цел, която служи като толкова ефективно и мобилизиращо начало за новите дела в космическото развитие, изследването на Вселената и постигането на Божеството. 11, 1294,11, макар че областта на математиката е свързана с качествени ограничения, тя все пак осигурява за крайния разум концептуална основа за размишление за безкрайността. Количествено ограничение на числата не съществува даже в разбирането на крайния разум. Колкото и голямо да е числото, към него винаги може да се прибави още едно число. Освен това, вие сте способни да разберете, че колкото и пъти да прибавите нова величина, резултатът ще бъде безкрайно далеч от безкрайността, тъй като всеки път ще може да се прибавя още по едно число. 118012-1294,12 в същото време безкрайните редове могат да се сумират. Във всеки момент и такова цяло, поточно субцяло, обцяло, донася на даденото същество в даденото време цялата пълнота на радостта от постигането на целите. Но рано или късно същото това същество започва да жадува за нови и по-високи цели, започва да се стреми към тях и такива присъщи на растежа дързания винаги ще се очакват циклите на вечността, всяко в своето време. 118013 1294,13 всяка последваща Вселенска епоха е предвериена. Новата ера на космически растеж и всяка космическа ера става непосредствена съдба на предшестващите стадии. Хавуна сама по себе си е съвършено, но ограничено по своето съвършенство творение, разпространявайки се в еволюционните вселени, съвършенството на Хавуна придобива не само космическо предназначение, но и освобождаване от ограниченията на доеволюционното битие. Едно времето и вечността. 1.1.8.1.1.1295.1. Едно, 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 за да може по-уверено да се ориентира в космоса, човек трябва колкото може по-добре да разбира връзката на Божеството с космоса. Макар че абсолютното божество е по своята природа вечно, боговете са свързани с времето като придобиван във вечността опит. В еволюционните вселени вечността има време на непрекъснатост, непрекъснатото сега. 1.1.1.2.1295,2 решавайки да изпълни волята на Отеца, личността на смъртното създание е способна да се увековечи благодарение на отъждествяването си с пребиваващия в нея дух. Такова посвещаване на волята е равностойно на осъществяване във вечността на реалността на целта. Това значи, че целта на създанието е станала неизменна относно непрекъснатата последователност от моменти, иначе казано, течението на времето няма да се съпровожда с изменение на целите на създанието. Дали такива моменти ще бъдат милион или милиард, няма значение. По отношение на целта на създанието броят е изгубил смисъл. Така решението на създанието и решението на Бога довеждат до вечните реалности на нескончаемия съюз, в който духът на Бога и същността на човека се обединяват за извечно служене на децата на Бога и техния райски баща. 1.1.8.1.3.1295.3 съществува пряка връзка между зрелостта и единицата за възприемане на времето за всеки даден интелект. Единицата за време може да бъде ден, година или по-дълъг период, но тя неизменно е критерий, с помощта на който съзнаващото «Аз» оценява обстоятелствата на живота и посредством който постигащият интелект определя и оценява фактите на временното съществуване. 1.1.8.1.4.1295.4 Опитът, мъдростта и разсъдителността са следствия от Удължаването на единицата за време в смъртното съществуване Когато човешкият разум се завръща към миналото, той оценява миналия опит, за да го използва в настоящата ситуация. Когато човек се обръща към бъдещето, той се опитва да оцени бъдещото значение на възможното действие. Възползвайки се по такъв начин и от опита, и от мъдростта, човешката воля предлага съждение и взема решение в настоящето, в резултат на което се появява план за действие, породен както от миналото, така и от бъдещето. 1.1.8.1.5.1295.5 В процеса на съзряване на развиващото се, аз, миналото и бъдещето се съединяват, за да хвърлят светлина върху истинското значение на настоящето. Ставайки все позрело, това аз черпи опит от все по-дълбокото минало, докато проницателността на неговата мъдрост се стреми да проникне във все по-далечното бъдеще. И според това, как постигащото, аз разширява своето проникване. Както в миналото, така и в бъдещето, неговите съждения все по-малко и по-малко зависят от преминаващото настояще. По такъв начин решението действие започва да се освобождава от оковите на изменчивото настояще и едновременно с това започва да приема вид имащ значение за миналото бъдещето. 11816 Търпението е нужно на тези смъртни, които използват. Кратки времеви единици, настоящата зрелост превъзхожда търпението със своята сдържаност, която се ражда в истинското разбиране. 11817 1295,7 Да станеш зрял, това значи да живееш по-интензивно в настоящето, едновременно освобождавайки се от ограниченията на настоящето. Зрелите планове, основани на минали опит, се претворяват в настоящето така, че да подобрят ценностите на бъдещето. 1.1.8.1.8.1295.8 единицата време, съответстваща на незрелостта. Концентрира значението ценност в настоящия момент по такъв начин, че го лишава от истинска връзка с ненастоящето, минало бъдеще. С достигането на зрелостта единицата време достига величината, при която става разкриването на еднородната връзка между минало настояще бъдеще, в резултат на което аз ад започва да постига цялостност на събитията, започва да вижда пейзажа на времето в панорамната перспектива на разширените хоризонти, започва може би да предполага съществуване. Нямащо начало и край на вечния континуум, фрагментите на който се наричат време. 1.18.1.9.1296,1 на нивата на абсолютното и безкрайното моментът на настоящето съдържа в себе си цялото минало и цялото бъдеще. Аз. Само означава също така и аз бях, и аз ще бъда. И това представя нашата най-добра концепция за вечността и вечното. 1296,2 на абсолютното и вечно ниво потенциалната реалност е също толкова значима, колкото и актуалната реалност. Само на крайното ниво и само от гледна точка на свързаните от времето създания между тях се вижда толкова огромно различие. За Бога като абсолют, взелият вечното решение, възходящ смъртен вече е райски завършил. Но благодарение на пребиваващия в човека настройчик на съзнанието вечният баща не е ограничен само от осъзнаването на този факт, но е способен също така и да знае за всеки епизод от временната борба с проблемите, възникващи по пътя на възхода на създанието от животното до богоподобните нива на битието, както и да взема участие в тази борба. 2. ВЕЗДЕСЪЩНОСТТА И ПОВСЕМЕСТНОСТТА 1296,3 Повсеместността на Божеството не следва да се бърка с пределността на Божествената Вездесъщност. волята на всеобщия баща Висшият, пределният и Абсолютът компенсират, координират и обединяват неговата пространствено-времева повсеместност и преодолялата пространството и времето Вездесъщност с неговото извънвремево и извънпространствено-всеобщо и абсолютно присъствие. И вие следва да помните, че повсеместността на Божеството, толкова често асоциируема с пространството, не е задължително обусловена от времето. 1.1822.1296.4 Като смъртни и амуронтийни възходящи създания, вие все по-добре постигате Бога благодарение на служенето на Бог седмократния. Чрез хъвона, вие откривате Бог висшия. В рая вие го намирате като личност, а скоро след като станете завършил, вие ще се опитате да го познаете като пределен. Изглежда, че след постигането на пределния завършилите имат само един път да пристъпят към търсене на Абсолюта. Нито един от завършилите няма да се тързае от наведение на пътя към Божеството Абсолют, тъй като възхождайки на нивото на висшето и пределното, той е намерил Бога Баща. Такива завършили несъмнено ще вярват в това, че ако техните търсения на Бога Абсолют се увенчаят с успех, те ще открият същия Бог, райския баща, проявяващ себе си на още по-безкрайни и универсални нива. Несъмнено е, че постигането на Бога в Абсолюта ще разкрие Първичния Прародител на Вселените, точно както и Окончателния Баща на Личностите. 1.1.8.2.3.1296.5 – Възможно е Бог Висшият да не е демонстрация на пространствено-времевата вездесъщност на Божеството, но то е буквално проявление на Божествената повсеместност. Между духовното присъствие на Твореца и материалните проявления на Творението съществува обширна област на повсеместно ставане – Вселенската поява на еволюционното божество. 1.1.8.2.4.1296.6 Ние сме уверени, че ако Бог Висшият някога подчини Вселените на времето и пространството на своето непосредствено управление, то такова управление на божеството ще се осъществява под свръхуправлението на пределния. В такъв случай Бог пределният ще започне да се проявява във вселените на времето като Трансценденталният Всемогъщ, Всесилния, под сръхуправлението на когото в аспекта на административните функции на Всемогъщия Висшия ще се намират свръхвремето и преодоленото пространство. 1.1825.1297.1 След нас и смъртните могат да си зададат въпроса. Ако развитието на Бога висшия до положение на глава на административната власт в голямата вселена се съпровожда с разширено проявление на Бога пределния, то ще се съпровожда ли съответстващото проявление на Бога пределния в постулираните вселени на външното пространство с аналогични и нарастващи разкрития на Бога Абсолют? Но ние не знаем със сигурност това. Три пространствено-времевите отношения. 11831 1297,2 Само благодарение на своята повсеместност, Божеството може да обедини пространствено-времевите проявления в крайната концепция, тъй като времето е последователност от моменти, докато пространството е система от свързани точки. В крайна сметка, вие постигате времето чрез анализ, а пространството чрез синтез. Вие координирате и асоциирате тези две неприличащи си понятия благодарение на интегриращата интуиция на личността. От всички представители на животинския свят само човекът притежава тази способност за пространствено времево възприятие. За животното движението притежава значение, но само за личностното създание движението представлява ценност. 1.1.8.3.2.1297.3 Нещата са обословени от времето, но истината е извън времето. Колкото повече истина сте познали, толкова повече истина сте, толкова повече сте способни да познаете миналото и да постигнете бъдещето. 11833 1297,4 Истината е невъзмотима, завинаги свободна от. Всякакви мимолетни превратности, но никога не увяхваща, не лишена от жизненост, оставаща неизменно трепетна и гъвкава. Лъчезърно жива. Но когато истината се съединява с факта, то както времето, така и пространството обославят нейното значение и корелират нейната ценност. Такива реалности на истината, съединени с факта, се превръщат в представи и съответно преминават в областта на относителните космически реалности. 1.1.8.3.4.1297.5 Съединяването на абсолютната и вечна истина на Създателя с фактическия опит на крайното и времево създание довеждат до възникването на нова и проявяваща се ценност на висшия. Концепцията за висшия е задължителна за координацията на божествения и неизменен небесен свят с крайния и постоянно изменящ се земен свят. 1, 1, 8 3, 5, 1297,6 от цялото на абсолютно, пространството очевидно е най-близко от всичко до абсолютното. Явно пространството е абсолютно пределно. Действителната трудност в разбирането на пространството на материално ниво се обяснява с това, че докато материалните тела съществуват в пространството, пространството също съществува в същите тези материални тела. Макар, че към пространството се отнася много от това, което е абсолютно, това не означава, че пространството е абсолютно. 11836 1297,7 по-добре могат да бъдат разбрани пространствените. Отношения, ако си представим, че относително казано, пространството в крайна сметка е свойство на всички материални тела. Затова, когато тяло се премества в пространството, то носи в себе си и свойствата на пространството, именно това пространство, което е заключено в такова движещо се тяло, е негова част. 11837 1297,8 Всички конфигурации на реалността заемат пространство на материалните нива, но духовните конфигурации съществуват само относително в пространството, те не заемат и не изместват пространство, нито го съдържат в себе си. За нас основната загадка на пространството се явява конфигурацията на идея. Влизайки в областта на разума, ние се сблъскваме с много проблеми. Заема ли пространство конфигурацията, реалността на една идея? Ние не знаем отговора, макар да сме уверени в това, че конфигурацията на една идея не съдържа в себе си пространство. Но едва ли би било вярно да твърдим, че нематериалното винаги е извън пространствено. 4. Първичната и вторичната причинност. 1.1.8.4.1.1298.1 Много от теологическите трудности и еметафизическите дилеми на смъртния човек се обясняват с неправилното определене на положението на личността на Божеството, в резултат на което безкрайните и абсолютни атрибути се приписват на подчинената Божественост и еволюционното Божество. Вие не трябва да забравяте, че освен действителната първопричина съществуват също така и множество непочинени и подчинени причини, както съпътстващи, така и второстепенни. 11842 1298,2 най-същественото различие между първичните й. Вторични причини се заключава в това, че първопричините пораждат изначалните следствия, които не наследяват някакви фактори, явяващи се производни на предшестващата причинност. Вторичните причини предизвикват следствия, които неизменно показват черти, наследени от друга предшестваща причинност. 11843 1298,3 чисто статичните потенциали, заключени в безусловния Абсолют, реагират на тази причинност на Божеството Абсолют, която е следствие от действията на Рейската троица. В присъствието на Всеобщия Абсолют тези изпълнени с причинност статични потенциали веднага стават активни и чувствителни към въздействието на някои трансцендентални сили, чието влияние преобразува статута на тези активирани потенциали, като ги превръща в истински вселенски възможности за развитие, актуализирани способности за растеж. Именно с помощта на тези съзрели потенциали създателите и управляващите на голямата Вселена разиграват нескончаемата драма на космическата еволюция. 1.1.8.4.4.1298.4 Ако не се отчитат екзистенциалните същности, причинността по принцип има троиствен характер. В това, което засяга нейните действия в днешната Вселенска епоха и е приложимо към крайното ниво на седемте те можем да я представим последния начин. 1.1.8.4.5. 1298,51. Активация на статистически потенциали. Създаване на предназначения в Всеобщия Абсолют от актовете на Божеството Абсолют, въздействащи в Безусловния Абсолют и на Безусловния Абсолют, както и вследствие волевите разпореждания на Рейската троица. 11846 1298,62. Възникване на Вселенски възможности. Това подразбира трансформацията на неидентифицираните потенциали в точно очертани и ясни планове. Това е действието на пределността на божеството и на многобройните сили на трансцендентално ниво. Такива актове в съвършенство предвиждат бъдещите потребности на цялото мироздание. Именно обособяването на потенциалите определя съществуването на архитектите на мирозданието като истинско въплъщение на заключената в божеството концепция за вселените. В пространствено отношение мащабите на техните планове изглеждат в крайна сметка ограничени от концептуалната периферия на мирозданието, но като плановете по принцип не са ограничени от времето или пространството. 11847 1298,73 Сътворяване и еволюция на вселенските актуални същности. Именно в своето въздействие върху космоса, наситен със съзидаващи възможности за присъствие на пределността на Божеството, висшите създатели преобразуват съзрелата потенциалност в емпирична актуалност. В мащаба на мирозданието всяка актуализация на потенциалната реалност е ограничена от предалната способност за развитие и обусловена от времето и пространството на завършващите стадии на проявление. В космически. Смисъл излизащите от рая си нове създатели са в действителност трансформиращи създатели. Но това в никаква степен не означава, че човешката представа за тях като за създатели е невярна, от крайна гледна точка безусловно могат да бъдат създатели и действително създават. Пет в самогъществото и взаимоприемливостта. 1299.1 в самогъществото на Божеството не означава способността да се изпълни на В пределите на пространство времето и изхождайки от представите на смъртния човек, даже безкрайният Бог е неспособен да създава квадратни кръгове или да твори зло, явяващо се в своята същност добро. Бог е неспособен да извърши несвойствени на Бога неща. Такова противоречие във философските термини е еквивалентно на несъществуващото и означава, че по такъв начин не се създава нищо. При същото на личността качество не може да бъде едновременно богоподобно и небогоподобно. На божествената възможност е присъща взаимоприемливост. И всичко това проистича от факта, че всемогъществото не само създава неща, притежаващи същност, но и поражда същността на всички неща и същества. 1.1.8.5.2.1299.2 В началото на битието Отецът извършва всичко, но според разкриването на панорамата на вечността в отговор на волята и повелите на безкрайното, става все по-очевидно, че създанията в това число и хората са призвани да станат партньори на Бога в окончателната реализация на своето предназначение. Това въжи даже за живота в плът, когато Бог и човекът станат партньори, е невъзможно да бъдат ограничени бъдещите възможности на такъв съюз. Когато човек осъзнае, че всеобщият баща е негов партньор във вечното развитие, когато той се слива с пребиваващото в него присъствие на отеца, то в своя дух той вече е разбил оковите на времето и е стъпил на пътя на вечния прогрес в търсенето на всеобщия баща. 1.1.8.5.3.1299.3 Съзнанието на смъртния преминава от факта към значението и от значението към ценностите. Съзнанието на Създателя преминава от заключените в мислите ценности, през заключеното в думата значение, към факта на действието. Всеки път Бог трябва да действа, за да излезе от задънената улица на безусловното единство, при също на екзистенциалната безкрайност. Всеки път Божеството трябва да поражда образцова Вселена, съвършени личности, изначална. Истина, красота и добродетел, към които да се стремят всички. Творения, съществуващи под нивото на Божеството. Всеки път Бог трябва отначало да намери човека, за да може човекът да намери в последствие Бога. Всеки път отначало трябва да има всеобщ баща, преди да може да възникне всеобщо синовство и проистичащото от него всеобщо братство. 6. Всемогъществото и всетворението. 11861 1299,4 Бог е истински Всемогъщ, но не всетворещ, Той не прави лично всичко онова, което се прави. Всемогъществото обхваща енергийния потенциал на Всемогъщия Висшия и Висшето същество, но волевите актове на Бога Висшия не са лични дела на Бог Безкрайния. 118622299.5, да се отстоява в сътворението на първичното божество би означавало да се лишат от права почти 1 милион райски синове създатели, а да не говорим за безкрайното воинство от разнообразни други категории, сътрудничащи с тях съзидателни помощници. Има само една безпричинна причина в цялата Вселена. Всички останали причини са производни на този един пръв велик източник и център. И нищо в тази философия не посяга върху свободната воля на милиардите деца на Божеството, разпръснати по необятната Вселена. 1.1.8.6.3.1299.6 В локалните предели волеизявлението може да изглежда безпричинна причина, но то винаги проявява наследствени черти, свързващи го с уникалните, изначални и абсолютни първопричини. 1.1.8.6.4.1299.7 Всяко волеизявление е относително в изначален смисъл само на бащата аз съм е свойствена окончателност на волеизявлението, в абсолютен смисъл само отецът, синът и духът притежават прерогативи на волеизявление, необословено от времето и неограничено от пространството. Смъртният човек е надарен със свободна воля, способност за избор и макар че такъв избор не е абсолютен, той при все това е относително окончателен на даденото ниво и в това, което се отнася до участа на правещата избора личност. 1, 1, 8, 6, 5, 1300, 1, на всяко ниво освен Абсолютното волеизявлението изявлението се сблъсква с ограничеността на самата личност, притежаваща. Способност за избор Човекът не може да избира отвъд пределите на това, което е достъпно за избор. Например, той не може да реши да стане не човек, а нещо друго, с изключение на това, че може да реши да стане нещо повече, отколкото просто човек той може да вземе решение да застане на пътя на възхода във Вселената, но това е възможно само благодарение на съвпадането на човешкото решение с Божествената воля. А това, за което жадува синът и което желая отецът, задължително ще се извърши. 1.1.8.6.6.1300,2 в живота на смъртното създание постоянно се появяват изчезват възможности за различно поведение и в течение на тези периоди от време, когато съществуват възможности за избор, човешката личност всеки път избира един от тези многобройни начини за действие. Преходното волеизявление е свързано с времето и на него му се налага да дочака своя час, за да намери възможност за своето изражение. Духовното волеизявление, постигайки частично избавление от временната последователност, вече вкусва освобождаването от оковите на времето и това е възможно поради това, че духовното волеизявление се самоотъждествява с Божията воля. 1.1867.1300,3 волеизявлението, актът на избор, трябва да действа. В рамките на Вселената, която се е актуализирала в резултат на повисш предшестващ избор. Целият диапазон на човешката воля е строго ограничен от областта на крайното, с изключение на едно, когато човек реши да намери Бога и да стане подобен на Него. Такъв избор е свръхкраен, само вечността може да покаже дали той е също така и свръхъпсонитен. 11868 13004 Да осъзнаеш всемогъществото на Божеството значи да изпиташ чувство на увереност в придобиването на опит от космическото гражданство, да бъдеш уверен в безопасността на дългото пътешествие към рая. Но да се съгласиш с селфизма на всетворението значи да попаднеш в колосалното заблуждение на пантеизма. 7. Всеведението и предназначението. 1.1871-1300,5 в голямата вселена волята на Създателя и волята на Създанието действа в тези предели и в съответствие с тези възможности, които са установени от архитектите на мирозданието. При все това такова предопределяне на максималните предели в никаква степен не лишава Създанията от пълноправност на волята в тези граници. Не ограничаване на крайното волеизявление и пределното априорно знание, пълното вземане под внимание на всички възможности за краен избор. Зрелият и далновиден човек може да бъде в състояние с голяма точност да предвиди решението на някой от по-младите си ближни, но неговото предвиждане в никаква степен не намалява свободата и неподправеността на самото решение. Боговете мъдро са ограничили сферата на действие на незрялата воля, но при все това в тези установени предели тя е истинска воля. 1.1.8.7.2.1300.6, даже висшата корелация на целият минал, настоящ и бъдещ избор не зачертава неподправеността на такива решения. Тя скоро говори за предопределената тенденция на космоса и предполага. Наличието на априорно знание за тези волеви същества, които могат да вземат или да не вземат решение да внесат своя принос в емпиричната актуализация на цялата реалност. 1.1873.1300.7 на крайно ниво грешката в избора е свързана с времето и ограничена от времето. Тя може да съществува само във времето и в пределите на еволюиращото присъствие на висшето същество. Възможността за такъв погрешен избор се обяснява със съществуването на време и показва, освен незавършеността на висшия, този определен диапазон на избора, с който незрелите създания трябва да бъдат дарявани за извършване на прогрес във Вселената посредством осъществяване на свободно волева връзка с реалността. 1187411111111 в обословеното от времето пространство грехът явно потвърждава временния характер на свободата, даже всепозволеността на крайната воля. Грехът отразява незрелостта, опиянена от свободата на относително суверенната воля на личността, едновременно с това неспособността да постигне висшите ангажименти и задължения на космическото гражданство. 1.1.8.7.5.1301.2 в крайните сфери порукът разкрива преходния характер. На на всяка нетъждествена с Бога индивидуалност. Едва. След като създанието се отъждестви с Бога, то става истински реално във вселените. Крайната личност не е самосъздадена, но на свръхселенската арена на Избора, тя действително сама определя своята участ. 1.1.8.7.6.1301,3 Посвещаването на живота на материално-енергийните системи ги дарява със способността за самосъхранение, възпроизводство и самоадаптация. Посвещаването на личността дарява живите същества с нови прерогативи за самоопределяне, саморазвитие и самоотъждествяване с духа на Божеството при сливането си с него и 1,4 – съществуването на живота на субличностно ниво е. Свидетелство за това, че енергията материя се активира от разума, отначало като физически регулатори, след това като спомагателни духове на разума. Дърът на личността произхожда от отеца и придава на живата система уникални прерогативи за избор. Но ако личността е надарена с прерогативите на волевия избор, отъждествяването с реалността, и ако този избор е истински и свободен, то еволюиращата личност трябва да има възможност и за друг избор, водещ е към задънена на улица, дезинтеграция и унищожаване. Невъзможно е да се изключи вероятността за космическо самоунищожаване, ако развиващата се личност е призвана да бъде истински свободна в използването на крайната воля. 1.1.8.7.8.1301.5 за това ограничаването на пределите на изборна. Личността върху по ниските нива на съществуването повишава нейната безопасност. Според възхода във Вселените изборът става все по-свободен, изборът се приближава към божествената свобода, когато възходящата личност постигне божественост на своя статут, върховност на посвещаването на целите на Вселената, завършеност на придобиването на космическа мъдрост и окончателност на отъждествяването на създанието с волята и пътищата Божии. 8. Управлението и свръхуправлението 1.1.8.8.1.1301.6. В пространствено-времевите творения свободната воля е скувана от принуди и ограничения. Еволюцията на материалния живот отначало е механична, след това се активира от разума и, след посвещаването на личността, може да стане направлявана духом. Органичната еволюция в обитаемите светове е физически ограничена от потенциалите, заложени от носителите на живота при изначалното имплантиране на физическия живот. 1.1.8.8.2.1301.7 Смъртният човек е машина, жив механизъм, неговите корени действително са във физическия свят на енергията. Много човешки реакции по своята природа са механични, много в живота е механистично. Но по своето устройство човекът е значително повече, отколкото просто машина. Той е дарен с разум и притежава дух, и макар че в течение на своя материален живот на него не му е по силите да се освободи от химическата и електрическа механика на своето битие, той е способен да се учи все по-добре да подчинява този. Механизъм на физическия живот, направляващ мъдростта на опита посредством посвещаването на човешкия разум на изпълнението на духовните подбуди на пребиваващия в него настройчик на съзнанието. 1.1.8.8.3.1301.8 Духът освобождава волята, механизмът е ограничава. Несъвършеният избор, неконтролиран от механизма и нетъждествен с духа, е опасен и неустойчив. Преобладаването на механично начало – Осигурява устойчивостта в ущърп на прогреса, съюзът с духа освобождава избора от връзката с физическото ниво и едновременно с това осигурява божествена устойчивост благодарение на задълбоченото постигане на Вселената и разширеното разбиране на космоса. 1.1.8.8.4.1302.1 Създанието го заплашва огромна опасност, ако, освобождавайки се от оковите на жизнения механизъм, то не компенсира тази загуба на устойчивост за сметка на хармонична и устойчива връзка с духа, когато волята на създанието стане относително свободна от механична устойчивост, неговото вътрешно «Аз» може да се опита да придобие още по-голяма свобода без укрепване на връзката с духа. 1.1.8.8.5.1302.2 Целият принцип на биологичната еволюция изключва възможността за поява в обитаемите светове на примитивни хора, надарени с някаква значителна способност за самоограничаване. Затова този творчески замисъл, целта на който е била еволюцията, осигурява и външните ограничения на времето и пространството глада и страха, съществено стеснявайки субдуховния избор на такива. Неразвити създания. Според това, доколко разумът на човека успешно преодолява все по-трудни прегради, същият този творчески замисъл осигурява продължителното натрупване, предавано на расите по наследство и мъчително, на трохички събираната емпирична мъдрост, с други думи, осигурява поддържането на равновесие между отслабващата външна и нарастващата вътрешна сдържаност, 1.1886-1302,3 Бавното протичане на еволюцията, на културния прогрес на човечеството свидетелства за ефективността на това. Задържане, материалната инерция, което толкова успешно гаси опасната скорост на прогреса. Така самото време смягчава и частично неутрализира резултатите от преждевременното и потенциално погубващо освобождаване на човешката дейност от най-близките прегради. Защото когато прогресът на културата става твърде бърз, когато материалните постижения изпреварват еволюцията на поклонението и мъдростта, то това означава, че цивилизацията носи в себе си семената на регреса. И ако такива човешки общества не получават поддръжка за сметка на бързия растеж на емпиричната мъдрост, те не се удържат на високите, но преждевременни нива на постижения и средновековните бездействия на разума стават свидетел на неизбежното възстановяване на дисбаланса между личната свобода и самоконтрола. 1.1.8.8.7.1302.4. злото на Калигастия се заключаваше в това, че той заобиколи времевия регулатор на постепенното освобождаване на човека, на обосновано унищожи сдържащите бариери, емпирично. Непреодолени от разума на смъртните от онова време. 1.1.8.8.8.1302.5. 13025 този разум, който е способен на частично съкръщаване от времето и пространството, със самото това действие доказва, че е надарен със семената на мъдростта, способни да служат като ефективна замяна на преодоляната бариера на стържаността. 1.1889-1302,6 Луцифер също се опита да наруши действието на времевия регулатор, блокиращ преждевременното придобиване на някои свободи в локалната система. Отвърждавайки се в светлината и живота, една локална система емпирично ще постигне тези възгледи и тази дълбочина на постижението, когато се появи възможност да се. Използват много методи, които биха се оказали вредни и разрушителни за тази система в епохата на нейното наустойчиво съществуване. 118-810-1302,7, когато човек отхвърля от себе си оковите на страха, когато с помощта на своите машини той съединява континенти и океани, а с помощта на своята писменост, поколения и векове, то всяко преодоляно ограничение той трябва доброволно да замени с ново ограничение, съответстващо на нравствените повели на разширяващата се човешка мъдрост. Това доброволно самоналожено ограничение е едновременно и най-силният, и най-слабият от всички фактори на човешката цивилизация, това са идеите за справедливост и идеалите на братството. Човекът придобива даже способността да се облича в стържащото одеяние на милосърдието, когато се реши да заобича своите другари и постигне началото на духовното братство, когато вземе решението да се отнася към тях така, както би искал те да се отнасят към самия него, т.е. така, както по негово мнение към тях. Би се отнесъл Бог. 118, 8, 11, 1303,1 Автоматическата Вселенска реакция е устойчиво и по някакъв начин продължаващо в космоса явление. Личността, познала Бога, желаеща да изпълни Неговата воля и отличаваща се с духовна проницателност, притежава божествена устойчивост и вечно съществуване. Великото дело на човека във Вселената се заключава в прехода на неговия смъртен разум от състоянието на механична статичност до божествеността на духовната динамичност и той постига тази трансформация за сметка на силите и постоянството на своите личностни решения във всяка от жизнените ситуации, провъзгласявайки: Моята воля е в това да се изпълни Твоята воля. 9. Механизмите на Вселената. 11891-1303,2 Времето и пространството образуват единния механизъм на мирозданието. Те са устройствата, благодарение на които крайните създания получават възможност да се съществуват в космоса с безкрайното. Крайните създания са действено изолирани от абсолютните нива от времето и пространството. Но тази изолираща среда, без която съществуването на смъртните би било невъзможно, непосредствено стеснява радиуса на крайното действие. Без нейното присъствие нито едно създание не би могло да действа, но тя определено ограничава действията на всяко създание. 1.1892.1303,3 механизмите, създадени от повисши типове разум, функционират за това, за да освободят техните съзидателни източници, но в определена степен те неизменно ограничават дейността на всички подчинени разумни същества. За вселенските създания това ограничение става очевидно както устройството на вселените. Човекът не притежава от нищо нескова на свободна воля, сферата на неговия. Избор е ограничена, но в пределите на тази сфера неговата воля е. Относително суверенна. 11893 жизненият механизъм на смъртната личност човешкото тяло е продукт на свръхсмъртния замисъл. Затова такъв механизъм никога няма да може да се управлява в съвършенство от самия човек. Едва когато възходящият човек, сливайки се с настройчика, вече съм създава механизма за изразяване на своята личност, той ще постигне усъвършенствания контрол над него. 1.1.8.9.4.133.5 Голямата Вселена е и механизъм, и организъм, механичен и жив, жив механизъм, привеждан в движение от висшия разум, съгласуващ с висшия дух и придобиващ изражение на максималните нива на обединяване на енергията и личността в образа на висшето същество. Но да се отрича механизмът на крайното творение значи да се отрича фактът и да се пренебрегва реалността. 1.1.8.9.5.133.6 механизмите са продукти на разума, творческия разум, опериращ с космическите потенциали и въздействащи. Механизмите са фиксирани кристализации на мислите на Създателя и те извечно действат в съгласие с породилия ги волеви замисъл. Но целенасочеността на всеки механизъм се определя от неговия происход, а не от функцията му. 1303,7 не следва да се смята, че тези механизми ограничават действието на Божеството. По-скоро истината се заключава в това, че именно в тези механични форми Божеството е достигнало един от аспектите на вечното изражение. Основните вселенски механизми се появиха в отговор на абсолютната воля на първия източник и център и за това те ще продължават вечно да действат в съвършена хармония с плана на безкрайното, те действително са неволните еталони на този план. 1.1897.1303.8 В известна степен ние разбираме по какъв начин механизмът на рая се съотнася с личността на вечния син, това е функцията на съвместния извършител. Ние имаме свои предположения относно въздействията на всеобщия абсолют върху теоретичните механизми на безусловния и потенциалното лице на божеството абсолют. Но в еволюиращите божества висшия и. Предел... Ние забелязваме, че някои безличностни аспекти действително се обединяват с техните волеви противоположности, така възниква ново отношение между еталона и индивида. 1.1.8.9.8.1304.1 – Във вечността на миналото баща и син придобиха съюз в това единство на изражението, каквото е безкрайният дух. Ако във вечността на бъдещето синовете създатели и съзидателните духове на пространствено-времевите локални вселени постигнат творчески съюз в сферите на външното пространство, какъв ще бъде резултатът от техния съюз като съвместно изражение на тяхната божествена същност? Напълно е възможно да станем свидетели на неразкрито по-рано проявление на пределното божество, нов тип свръхуправляващ. Такива същества биха притежавали уникални личностни прерогативи, въплащавайки съюза на личностния създател, безличностния съзидателен дух, опита на смъртните създания и постепенното въплъщение на божествената попечителка. Такива. Същества биха били пределни в този смисъл, че биха обединявали в себе си личностната и безличностна реалност, едновременно с това съчетавайки опита на създателя и създанията. Каквито и да са атрибутите на такива трети лица на тези постулирани функционални троици в творенията на външното пространство, тяхната връзка с техните бащи създатели и съзидателните майки с нещо ще напомня връзката на безкрайния дух с всеобщия баща и вечния син. 1.1899.1304.2 Бог висшият е въплъщението на целия вселенски опит, средоточието на цялата крайна еволюция, максималното изражение на цялата реалност на създанията, претворението на космическата мъдрост, въплъщението на хармоничната красота на времевите. Галактики – истината, заключена в значенията на космическия разум и добродетелта на висшите духовни ценности. И във вечното бъдеще Бог Висшият ще синтезира тези многобройни и разнообразни крайни същности в едно емпирично значимо цяло така, както по-настоящем те са екзистенциално обединени на абсолютните нива в райската троица. 10. Функцията на провидението 1304,3 Провидение не означава, че Бог предварително е решил всичко за нас. Бог твърде много ни обича, за да постъпи така, тъй като това би било не друго, а космическа тирания. Човекът действително притежава относителни възможности за избор. Не е божествена любов и това късогледочувство, което би могло да разглези и развали децата човешки. 1.1.8.1.0.2.304.4, бащата, синът и духът, като троицата, не са всемогъщият висшият, но без тях е невъзможно проявлението на върховността на всемогъщия. Растежът на всемогъщия е съсредоточен в абсолютите на актуалността и основан върху абсолютите на потенциалността. Но функциите на всемогъщия висшия са свързани с функциите на райската троица. 1304,5 Явно всички аспекти на вселенска активност частично се възсъединяват във висшето същество от личността на това емпирично божество. Затова, когато искаме да представим троицата като единен бог и ограничаваме тази концепция с известната. По-настояща ми организирана голяма вселена, ние откриваме, че еволюиращото висше същество е частично изображение на райската троица. Освен това ние виждаме, че в голямата вселена това висше божество се развива чрез личностен синтез на крайната материя, разума и духа. 1.1.8.1.0.4.1304.6 Боговете имат атрибути, но троицата има функции и подобно на троицата провидението е функция, заключаваща в себе си на личностното свръхуправление на Вселената на Вселените, което се простира от еволюционните нива на седмократния, синтезиращи се в енергиите на всемогъщия. Пресича трансценденталните сфери на пределността на божеството и обхваща още по-високи нива. Едно 105 1304,7 Бог обича всяко създание като своя дете и тази любов. Защитава всяко създание в течение на цялото време и вечност. Провидението функционира по отношение на цялото и засяга функцията на всяко създание в степента, в която тази функция е свързана с цялото. Провиденциалното вмешателство по отношение на всяко същество свидетелства за важността на функцията на това същество за еволюционния растеж на някакво цяло. Такова цяло може да бъде цялата раса цялата нация, цялата планета и даже цяло от още по високо ниво. Именно важността на функцията на създанието води до вмешателство на провидението, а не важността на създанието като личност. 118-106-1305,1 при все това отецът като личност, със своята бащина. Ръка може във всеки момент да измени течението на космическите събития в пълно съответствие с волята на Бога, в съзвучие с мъдростта на Бога и до толкова, доколкото това се мотивира от любовта на Бога. 118-107-1305,2, но това, което човек нарича провидение, по-често от всичко е продукт на неговото собствено въображение, случайно съвпадение на обстоятелствата, игра на случая. Заедно с това в крайната сфера на вселенското битие съществува реално и проявяващо се провидение, истинска и претворяваща корелация на енергията на пространството, движенията на времето, мислите на интелекта, идеалите на характера, желанията на духовното свойство и целенасочените волеви актове на еволюиращите личности. Обстоятелствата на материалните сфери придобиват последна крайна интеграция в съединяващите се присъствия на Висшия и Пределния. 118, 1305,3, според това как механизмите на голямата Вселена се усъвършенстват и постигат окончателна точност благодарение на свръхправлението на разума и според това как разумът на създанията възхожда към съвършенството на постигането на божествеността благодарение на усъвършенстваната интеграция с Духа, а също и. Според това как в резултат на това Висшият се проявява като. Действителен обединител във всички тези вселенски явления, все по-забележимо става Провидението. 118-109-1305,4, някои от поразително благоприятните условия, преобладаващи понякога в еволюционните светове, могат да бъдат следствие от постепенно проявяващото се присъствие на Висшия, предвиждането на неговата бъдеща дейност във Вселената. Голяма част от това, което смъртният би нарекал провиденциално, не е такова. Неговите съждения за подобни неща са изключително ограничени от неспособността да проникне в истинския смисъл на жизнените обстоятелства. Много от това, което смъртният би нарекал успех, в действителност може да е неуспех. Усмивката на фортуна, незаслуженият отдив и незаработеното богатство, може да бъде най-голямото от човешките бедствия, очевидната жестокост на злата съдба, която стоварва беди над нещастния смъртен, може в действителност да бъде закаляващият огън, превръщащ мекото желязо в незрялата личност в закалената стомана на истинския характер. 118 0 1305,5 Провидението действа в еволюционните вселени, откривайки се на създанията точно в тази степен, в която те са получили способност да разбират предназначението на еволюиращите вселени. Способността за пълно постигане на вселенските цели е равносилна на завършването на еволюционното развитие на създанията и може да бъде иначе изразена като постигане на висшия в пределите на днешната незавършеност на вселените. 118-1011-1305,6 – Любовта на Отеца въздейства непосредствено върху сърцето на индивида независимо от действието или реакциите на другите индивиди, тази връзка е лична, човек и Бог. Безличностното Присъствие на Божеството, всемогъщия Висшия и Райската Троица, изразява отношението към цялото, а не към частите. Провидението, заключено в свърхуправлението на върховността, става все по-очевидно според прогреса на всички основни части на Вселената в постигането на крайните цели. Постепенното утвърждаване на системите, съзвездията, Вселените и свръхселените в светлината и живота води към все по-голямо проявяване на висшия като изпълнен със смисъл съгласувател на всичко преходно при едновременно и постепенно проявяване на пределния като трансцендентален обединител на всички неща. 118, 1306,1 на началните стадии от съществуването на даден еволюционен свят естествените явления в материалното обкръжение на хората и личните желания на човека често изглеждат антагонистични. На смъртния често му е доста трудно да разбере много от това, което става в еволюционния свят, естественият закон нерядко изглежда жесток, безсърдечен и безразличен към всичко това, което в разбиранията на човека е истинско, прекрасно и благо. Но при прогресирането на човечеството в своето планетарно развитие ние забелязваме, че неговите възгледи се изменят под въздействието на следните фактори. 118-1013-1306,21 Разширяване на проницателността на човека, по доброто му разбиране на света, в който живее, повишаването на неговите способности да постига фактите на времето, изпълнените със смисъл рационални идеи, породени от духовна проницателност. До тогава, докато хората използват само едно мерило за физическите неща, те никога няма да имат надежда за придобиване на единство във времето и пространството. 118, 100, 14, 1306 Усилване на контрола на човека, постепенното натрупване на знания за законите на материалния свят, целите на духовното битие и възможностите на философската координация на тези две реалности. Човекът Варварин беше безпомощен пред натиска на природните сили, той беше роб, подчинен на жестокото господство на своите собствени страхове. По човек започва да отключва килера на тайните на естествените сфери и неговата наука бавно, но успешно разрушава предразсъдъците му едновременно с. Това предоставяйки ново и разширено опитно основание за разбирането на философските значения и ценности на истинския духовен опит. Цивилизованият човек някога ще постигне относително господство над физическите сили на своята планета, любовта на Бога плодотворно ще се излее в неговото сърце в любов към събратята му, а ценностите на човешкото съществуване ще се приближат към пределите на възможностите на смъртния. 118-1015-1306,43 Вселенска интеграция на човека – задълбочаването на човешката проницателност заедно с повишаването на емпиричните постижения на човека го приближават към хармонията с обединяващите присъствия на върховността, райската троица и висшето същество. Именно това създава пълновластието на висшия в световете, отдавна утвърдили се в светлината и живота. Такива прогресивни планети действително са хармонични поеми, прекрасни платна на въплътената добродетел, постигната в търсенето на космическата истина. И ако това може да стане с една планета, то още по-велики неща могат да се случат на една система и на по-големите части от голямата вселена при постигане на устойчивото състояние, свидетелстващо за изчерпване на потенциалите на крайния растеж. 1-1-8-1-0-1-6 1306,5, на такава прогресивна планета провидението става действителност. Обстоятелствата на живота придобиват взаимосвързаност, но това става не само поради това, че човекът е постигнал господство над материалните проблеми на своя свят, то става възможно също така и за това, защото той е започнал да живее в. Съгласие с насоката в развитието на Вселените, той върви по пътя на върховността към постигането на всеобщия баща. 118-1017-1306,6 Царството Божие е в сърцата на хората, и когато това царство стане реалност в сърцето на всеки обитател на света, тогава управлението на Бога става реалност на такава планета, и в това е придобитото съвършенство на владичеството на висшето същество. едноосем 13067 за да реализира провидението във времето, човекът е длъжен да изпълни задачата на постигането на съвършенство. На човекът е способен още сега да вкуси вечностните значения на това провидение, като се замисля над Вселенския факт, че всички неща било то добри или зли, съдействат за развитието на богопозналите смъртни в техния стремеж към отеца на всичко съществуващо. 1.1.8.1.0.1.9.1306.8 Провидението става все по-забележимо в зависимост от това, как хората се стремят към върха от материалното към духовното. Постигайки пълна духовна проницателност, възходящата личност е способна да открие хармония в това, което преди това е било хаос. Даже еморонтийните мута представляват истински прогрес в тази посока. 118-10-20-1307,1 – провидението е част от свърхуправлението на незавършения висшия, проявено в незавършените вселени, по силата на което винаги ще се характеризира със следните качества – 118-10-21-1307,2-1. Частичност поради незавършеността на актуализацията на висшето същество и 118-1022-1307,32. Непредсказуемост поради променливостта в отношението на създанието, която винаги варира от ниво на ниво, като. По този начин предизвиква колебания в ответните реакции във висшето. 1.18.10.23.1307.4, когато хората се молят за вмешателство на провидението в обстоятелствата на живота, то често отговор на техните молитви става изменение на собственото им отношение към живота. Но провидението не е капризно, както няма отношение той към измислиците или магите. То представлява бавното и уверено проявление на могъщия владетел на крайните вселени, чието величествено присъствие понякога се забелязва от еволюиращите създания, прогресиращи във вселената. Провидението е уверено и неизменно придвижване на галактиките на пространството и личностите на времето към целите на вечността, от начало във висшето, после, в пределното и може би в абсолюта. И ние предполагаме, че във вечността съществува същото това провидение и той волята, действията, замисълът на райската троица, по този начин мотивиращи космическата панорама на неизброимите вселени. 118 13075 подготвено от могъщ посланик, временно пребиваващ на Орантия. Книгата Орантия. Документ 118 части съдържание част 4. Документ 119. Посвещенията на Христос. Михаил. 11901-1308,1, явявайки се главата на вечерните звезди на Небадон, аз съм изпратен на Урантия от Гавраил, за да разкажа за седемте посвещения на властелина на Вселената, Михаил Небадонски, а името ми е Гавария. В своето изложение аз ще се придържам стриктно към ограниченията, наложени ми от моите пълномощия. 1.1.9.0.2.1308.2 Посвещението е неотменим атрибут на рейските синове на Всеобщия Баща. Своя стремеж да се приближат към жизнения опит на подчинените им живи създания, различните категории рейски синове отразяват божествената същност на техните рейски родители. Начало на този обичай положи вечният син на рейската троица, седемкратно посветил се на седемте кръга на Хавуна в епохата на възхода на Грандфанда и първите странстващи, пристигащи от времето и пространството. И вечният син продължава да посвещава себе сина. Локалните вселени на пространството в лицето на своите представители, синовете от категорията на Емихайловците и авоналовците. 1.1903.1308,3, 13083 когато вечният син посвещава на една запланована локална Вселена син създател. Този син създател поема пълна отговорност за изпълнението, управлението и строежа на тази нова Вселена. В частност. Той дава на вечната троица тържествена клетва да не става пълногластен управител на новото творение преди успешното завършване от него на 7 посвещения като създания и утвърждаването му от извечно древните на съответната свръхселена. Такова задължение се поема от всеки син Михаил, изявяващ желание да напусне рая, за да пристъпи към формиране и създаване на Вселена. 1.1904.1308.4 Смисълът на тези въплъщения като създания се заключава в това, да позволи на такива създатели да станат мъдри, благожелателни, справедливи и внимателни властелини. Справедливостта е присъща на тези божествени синове, но опитът от сменящите се едно друго посвещение им придава милосърдна Отзивчивост, милосърдието им е свойствено, но подобен опит им позволява да станат милосърдни в нови, допълнителни аспекти. Тези посвещения са последните степени на тяхното образование и подготовка за изпълнението на възвишените задачи, свързани с управлението на локалните вселени в духа на божествената праведност и справедливите решения. 1.1.9.0.5. 1308.5, макар че многобройните блага се полагат на много. Светове, системи и съзвездия, точно както и различните категории вселенски разумни същества, засегнати от тези посвещения и изпитали. На себе си тяхното благотворно въздействие, при все това първата поред задача на такива деяния е завършването на личната подготовка и вселенско образование на самия си създател. Тези посвещения нямат принципно значение за мъдрото, безпристрастно и ефективно управление на локалната вселена, но те са абсолютно необходими за справедливото, милосърдно и отзивчиво управление на такова творение, изобилстващо с различни форми на живот и милиарди разумни, но несъвършени създания. 1.1.9.0.6, 1308,6, синовете и Михайловци пристъпват към създаването на Вселена с чувството на цялостна и справедлива доброжелателност към различните категории създадени от тях същества. Те притежават му милосърдие към всички тези разнообразни създания, точно както и жалост към тези, които са се отклонили от пътя, потъвайки в тресавището на собствения си егоизъм. Но вродената справедливост и праведност са недостатъчни за извечно древните. Тези три единни управители на свръхселените никога няма да утвърдят даден син създател като властелин на Вселена, докато той действително не познае възгледите на своите собствени създания благодарение на фактическия опит, получен в средата на тяхното съществуване в облика на самите тези създания. Така тези синове стават разумни и внимателни управители, те познават различните групи, които управляват и над които се разпространява тяхната вселенска власт. Благодарение на живия опит те овладяват практическо милосърдие, способност за справедливо съждение и търпение, които се раждат в емпиричното съществуване в облика на създания. 11907-1309,1 – По-настоящем локалната Вселена Небадон се управлява от Син Създател, завършил своя път на посвещения, милосърдно и справедливо господства този властелин в обширните владения на своята еволюираща и усъвършенстваща се Вселена. Михаил Небадонски е 611-121-то посвещение на Вечния Син на пространствено-времевите Вселени и той пристъпи към създаването на вашата локална Вселена преди около 400 милиарда години. Михаил се подготви за своето първо неизпитано пътешествие, своето първо посвещение, приблизително по това време, когато Орантия започна да придобива своята настояща форма, т.е. преди около 1 милиард години. Неговите посвещения се осъществяваха с интервал от приблизително 150 милиона години и последното от тях премина на Орантия преди 19 столетия. Аз пристъпвам към излагането на същността и характера на тези посвещения в тази степен, в която ми позволяват моите пълномощия. Едно, първото посвещение. Едно едно-девет, едно и две събитието, състояло се в Селвингтон преди около милиард години, носеше тържествен характер. Събралите се тук ръководители и глави на вселената небадон чуха обявяването на Михаил за това, че скоро властта в Небадон ще премине към неговия старши брат Емануил за времето, през което той, Михаил, ще отсъства, изпълнявайки неразкрита мисия. Това беше единственото съобщение по отношение на ставащото, ако не се смята предаденото по системата. За далечна връзка прощално обращение към бащите на съзвездията, в което, сред други инструкции, се казваше и за този срок аз ви оставям потопеката на Емануил, докато аз отсъствам, изпълнявайки призива на моя райски баща. 1.1.9.1.2.1309.3 отправил своето прощално послание. Михаил се появи на стартовото поле на Селвингтон, както това вече беше ставало неведнъж, когато се готвеше да отиде в Уверса или Рая, но този път той се появи сам. Своето прощално обращение той завърши с думите, аз ви напускам незадълго. Знае, че много от вас биха искали да ме съпровождат, но не можете да отидете там, за където съм тръгнал. На вас не ви е дадено да направите това, което се готвя да направя аз. На мен ми предстои да изпълня волята на райските божества и когато завърша своята мисия и придобия този опит, отново ще заема своето място сред вас. Произнасейки тези думи, Михаил Небадонски изчезна от полезрението на събралите се и се появи едва след 20 години стандартно време. В целия Селвингтон само божествената. Попечителка и Емануил знаеха за ставащото, а извечно единният сподели своята тайна само с главния администратор на Вселената, Гавраил, ясната утринна звезда. Едно 13094 Всички обитатели на Селвингтон, столичните светове на съзвездията и системите се събраха в своите приемни станции за вселенска връзка, надявайки се да узнаят нещо за мисията и местонахождението на сина създател. Едва на третия ден след заминаването на Михаил се появи съобщение, което можеше да внесе някаква яснота. В този ден в Селвингтон беше прието послание, предадено от сферата на Мелхиседек, централния свят от тази. Категория в Небадон, което само констатира на обичайното и нечувано явление, днес на обед в приемното поле на този свят се появи на обичаен син Мелхиседек, не от нашето число, но напълно приличащ на нас. Той пристигна в съпровод само на един умния фим, с мандат на уверса с разпореждане на извечно древния, утвърдено от Емануил Селвинтонски, насочен към името на нашия глава и предписващ да бъде прият този нов мелхиседък в нашата категория и да бъде прикрепен към извънредната служба на мелхиседък в Небадон. Бяха дадени съответните указания, разпореждането е изпълнено. 1.1.9.1.4.1310.1 Това е практически всичко, което може да се намери в архивите на Селвинтон относно първото посвещение на Михаил. Нова информация се появи едва след 100 години урантиско време, когато беше регистриран фактът на завръщането на Михаил и неговото необявено възобновяване на функциите на Ръководител на Вселената. Но в света на Мелхиседек може да се види на обичайен документ. Разказът за служенето на този уникален син Мелхиседек, член на Извънредния корпус на дадената епоха. Това свидетелство се пази в скромен храм, който по настоящем стои пред дума на бащата Мелхиседек и представлява разказ за служенето на този временен син Мелхиседек във връзка с изпълнението от него на 24 извънредни вселенски мисии. Едва неотдавна отново прочетено от мен, това повествование завършва със следните думи 119-1-5-1310,2 и в този ден, на обед, без предварително обявяване и в присъствието на само трима члена от нашето братство, този временен син на нашата категория изчезна от нашия свят така, както се появи. Съпровождан от само един умняфим, завършвайки това свидетелство, ние потвърждаваме, че този посетител живя като Мелхиседек в образа на Мелхиседек. Той се трудеше като Мелхиседек, предано изпълнявайки всички свои задачи като извънреден син от нашата категория. С общо съгласие той стана глава на Мелхиседек, заслужавайки нашата любов и поклонение със своята несравнена мъдрост, възвишена любов и висша преданост към своето дело. Той ни обичаше, разбираше ни и служеше заедно с нас и ние завинаги ще останем негови верни и предани събрати Мелхиседек, тъй като този, който дойде в нашия свят като непознат, навеки стана вселенски попечител, носещ в себе си същността на Мелхиседек. 1310,3 – Ето всичко, което ми е позволено да ви разкажа за първото посвещение на Михаил. Разбира се, ние добре разбираме, че този удивителен Мелхиседек, толкова тайнствено служил заедно с Мелхиседек преди един милиард години, беше не друг, а въплатилият. Се Михаил, изпълняващ своето първо посвещение. В архивите няма. Определени свидетелства, че този уникален иден Мелхиседек е бил Михаил. Но съгласно всеобщото мнение е било точно така възможно е действителното изложение на този факт да може да се намери само в архивите на сферата на сина, но архивите на този таен свят са закрити за нас. Само в този свещен свят на божествените синове са до край известни тайните на въплъщението и посвещението. Всички ние знаем фактите, свързани с посвещенията на Михаил, но не разбираме как са се осъществявали те. Ние не знаем как управителят на Вселената, създателят на Мелхиседек, е способен по толкова внезапен и таинствен начин да стане един от тях и като член от тяхната категория да живее сред тях и да се труди сред тях като син Мелхиседек в течение на 100 години. Но това беше така. Две второто посвещение. 1.1.9.2.1.1310.4 В продължение на почти 150 милиона години от посвещаването на Михаил в образа на Мелхиседек във вселената Небадон всичко беше благополучно. Но ето че след изминаването на това време в 11, 10, та система на 37, то съзвездие започна да се създава тревожна ситуация. Тя беше свързана с заблуждение на сина Ланонандек, властелина на системата, по отношение на което бащите на съзвездията произнесоха решение, утвърдено от райския съветник, извечно верния, но протестиращият властелин на система не искаше да се примири с такова решение. След повече от 100 години, недоволният син вдигна своите партньори на едно от най-широко разпространените и разрушителни въстания против пълновластието на сина Създател, избухвали някога във Вселената Небадон, въстание, отдавна разгледано в съдилищата и прекратено от действието на извечно древните на 119-2-2-1311-1, в течение на повече от 20 години стандартно. Време на Небадон този метежен властелинна система, Лутентия, господстваше на своята столична планета, след което Всевишните, с одобрението на Уверса, се разпоредиха за неговата изолация и се обърнаха към управителите на Селвингтон с молба да изпратят нов властелинна система, който да поеме управлението на тази раздирана от противоречия, попаднала в задънена улица система от обитаеми светове. 1192 едновременно с получаването в Селвинтон на тази молба Михаил се обърна с второто от своите удивителни изявления, в което изрази намерението да напусне столицата на Вселената, за да изпълни призива на моя райски баща, обещавайки да се върна в необходимото време, и съсредоточавайки цялата власт в ръцете на своя райски брат Емануил, извечно единия. 2 4 1311,3, след това използвайки същия метод, както и при заминаването за посвещаване в образа на Мелхиседек, Михаил отново се прости с своята столична сфера. Три дни след това необяснено прощаване в резервния корпус на първичните си новела Нонандек на Невадон се появи нов и непознат син. Този нов син се яви по обед без обявяване, съпровождан само от един търтяфим представики мандат от извечно древния Уверса, който беше утвърден от Емануил Селвингтонски и предписваше да се назначи този нов син в 11-та система на 3-7, то със звездия като приемник на преместения Лутентия, а също така го снабди с всички пълномощия, необходими за изпълняване на задълженията на властелин на системата чак до назначаването на нов властелин. 1 1 9 2 13114 в течение на повече от 17 години и по. Вселенското време изчисление този удивителен и неизвестен временен управител водеше делата и мъдро разрешаваше трудностите, с които се сблъска тази попаднала в задънена улица и деморализирана система. Нито един властелин на система не се е ползвал с такава гореща любов или такова масово почитане и уважение. Справедливо и... Милосърдно новият управител въвеждаше ред в тази неспокойна система и едновременно с това търпеливо помагаше на всички свои подопечни. Той даже оказа чест на своя метежен предшественик, Предлагайки му съвместно управление, в случай, че той поднесе извиненията си на Емануил за своето неблагоразумие. Но Лутентия отхвърли предложеното му милосърдие, знаейки добре, че този необичаен властелин на система беше не друг, а Михаил, същият този Вселенски управител, към когото той толкова скоро бе отправил предизвикателство. Но милиони объркани и заблудени последователи на Лутентия получиха прошка от този нов управител, известен по това време като властелина спасител на системата Палония. 1-1-9-2-6 1311,5, но ето че настана този паметен ден, когато пристигна новият властелин на система, назначен от властите на Вселената като постоянен приемник на преместения Лутентия, и цялата палония скърбеше, разделяйки се с най-благородния и най-милосърден управител на система, известен някога в Небадон. Обичаше го цялата система, пред него се прекланяха неговите събратя от всички групи си на Нандек. Неговото отпътуване не беше незабележимо, в деня, когато той напускаше столицата на системата, беше устроено пишно празненство, Даже неговият заблудил се предшественик отправи следното послание, справедлив и праведен си ти във всички свои дела. Макар че аз както и преди отхвърлям управлението на рая, съм принуден да призная, че ти си справедлив и милосърден управляващ. 1.1.9.2.7.1312.1 и след това временният глава на метежната система напусна планетата, която управляваше в течение на кратък срок, и след. Три дни Михаил се появи в Селвингтон и възобнови ръководството си над Вселената Небадон. Скоро последва третата увърска декларация за повишаване пълномощията на Михаил и неговата власт. Първата декларация се появи във връзка с неговото пристигане в Небадон, втората беше обнародвана скоро след неговото посвещение в образа на Мелхиседек, и ето сега, след завършването на втората мисия, посвещението в облика на Ланонандек, се появи третата. 3. Третото посвещение 11931 13122 Висшият съвет на Селвингтон так му успя да завърши обсъждането на обращението на носителите на живота на планета 217 в система 87 от съзвездие 61, в което те молеха да им изпратят на помощ материален син. В онези времена тази планета влизаше в състава на система от обитаеми светове, където още един властелин на система се беше отклонил от пътя, по онова време това беше второто възстание от този род в цялата Небадон. 11932 1312,3 по молба на Михаил действията по отношение на петицията, отправена от носителите на живота на тази планета, бяха преустановени в очакване на разглеждането от Емануил и получаването на неговия отзив. Това не беше обичайната процедура. Аз добре помня, че всички ние очаквахме нещо необикновено и не ни се наложи да чакаме дълго. Със своето следващо решение Михаил предаде управлението на Вселената на Емануил, а командването на небесните сили повери на Гавраил и с Немайки по такъв начин от себе си административните пълномощия, той се прости с вселенския майчински дух и изчезна от стартовото поле на Селвинтон точно така, както това вече беше ставало в двата предидущи случая. 1 -1 3, -3 13124 както можеше да се очаква, на третия ден в столичния свят на 87 та система, влизаща в 61-то съзвездие, се появи на обичаен материален син, съпровождан само от един секунафим, и представи мандата на извечно древния науверса, утвърден от Емануил Селвингтонски. Временният властелин на системата веднага назначи този нов и таинствен материален син, изпълняващ задълженията на планетарен принц от свят 217, и това назначение беше веднага утвърдено от Всевишните от съзвездие 61. 119, 3 4 13125 така започна нелекият живот на този уникален материален син в изолирания свят в условията на разкол и възстание. В свят, намиращ се в блокирана система, лишена от каквато и да било пряка връзка с външния свят, в свят, където му се наложи да се трудив, Самота в продължение на живота на цяло планетарно поколение. Този. Извънеден материален син се здоби спокоение и поправяне на падналия планетарен принц и целия му персонал и стана свидетел на връщането на планетата към вярно служене под управлението на Рая, в този вид, в който той е установено в локалните вселени. В надлежното време на тази възродена и спасена планета пристигнаха материален син и материална дъщеря и веднъж по обед, след като те бяха по подобаващ начин въведени в длъжност като зрими планетарни управители. Този временен или извънреден планетарен принц официално се прости с планетата и изчезна. След това на третия ден Михаил се появи на своето привично място в Селвингтон и скоро по. Свърх Вселенската система за далечна връзка беше предадена декларация на извечно древния, обявяваща за поредния напредък във владичеството на Михаил Небадонски. 1.1.9.3.5.1312.6, за съжаление аз нямам право да разкажа за търпението, силата на духа и умението, с които този материален син посрещаше трудностите на попадналата в задене на улица планета. Възстановяването на този изолиран свят е една от най-вълнуващите страници в небадонските хроники на спасението. Към края на тази мисия за цялата небадон стана понятно защо техният любим управител реши да измине пътя на повтарящите се посвещения в образа на представител на една от подолу стоящите категории разумни същества. 1313,1, посвещенията на Михаил като син Мелхиседек, после като син Ланонандек, а след това като материален син са еднакво тайнствени и не се поддават на обяснение. Във всеки отделен случай той се появяваше внезапно като напълно развит индивид от съответната категория. Тайната на такива въплъщения е известна само на тези, които са допуснати до вътрешния кръг от архивите на свещената сфера на сина. 11937 1313,2 От времето на удивителното посвещаване като планетарен принц в един от изолираните и обхванати от възстания светове, нито един материален син и нито една материална дъщеря на Невадон даже не са си помислили да се оплачат от своето назначение или да се позоват на трудностите на своите планетарни мисии. Защото материалните синове винаги знаят, че в лицето на. Сина-Създател на Вселената те ще срещнат разбиращ властелин и отзивчив приятел, този, който е изпитан и изкушен във всичко, така, както са длъжни да преминат изкушенията и самите те. 1.1.9.3.8.1313.3. След всяка от тези мисии настъпваше период на още попредано служене, на укрепване на лоялността сред всички небесни разумни същества от Вселенски происход, докато всяка нова посвещенческа епоха се характеризираше с прогрес и усъвършенстване на всички видове Вселенска администрация и всички методи на управление. От времето на това посвещение нито един материален син или дъщеря не се присъединиха осъзнато към възстание против Михаил, те твърде силно го обичат и почитат, за да бъдат способни някога съзнателно да го отхвърлят. В последно време адамовците биваха отклонявани от истинския път само вследствие предателството и софистиката на метежни личности от повисти. 4. Четвъртото посвещение 1194-1313,4 приближаваше се краят на едно от периодическите хилядолетни огласявания на Уверса, когато Михаил пристъпи към предаване на управлението на Небадон в ръцете на Емануил и Гавриил, и, разбира се, помнейки какво се беше случвало в миналото. Всички ние се приготвихме да станем свидетели на отпътуването на Михаил за осъществяването на четвъртата посвещенческа мисия и не се наложи да чакаме дълго, тъй като скоро той се появи на стартовото поле на Селвинтон и изчезна от погледа. Ни, 1194-2313,5 на третия ден след това изчезване сред предадената в по системата за далечна връзка информация, ние отбелязахме важно съобщение, изпратено от центъра на Небадонските серафими. Съобщаваме за неочакваното пристигане на неизвестен серафим, съпровождан от единичен свръхнафим и Гаврал Селвинтонски. По резултатите от проверката този свръхнафим съответства на висшата категория Ангели и той вече е зачислен в корпуса на обучаващите съветници. 1194-3313,6 по време на това серафическо посвещение Михаил отсъстваше от Селвинтон в течение на 40 години стандартно вселенско време. През това време той служеше като обучаващ съветник, вие бихте казали, като личен секретар, при 26 различни изтъкнати учители, действащи в 22 различни свята. По време на своето последно или завършващо назначение той изпълняваше задълженията на съветник и помощник, прикрепен към посвещенческата мисия на троичен син учител в свят. 462 от система 84, влизаща в съзвездие 3 на Вселената Небадон. 11944 на 10,1 за всичките 7 години от това назначение троичният Синучител нито веднъж не беше напълно уверен в личността на своя серафически партньор. Разбира се, в този период към всеки серафим се отнасяха с повишен интерес и внимание. Всички ние прекрасно знаехме, че нашият любим властелин се намира някъде във вселената в облика на Серафим, но никога не ни се отдаваше да установим неговата самоличност. Той беше идентифициран едва след прикрепването му към посвещенческата мисия на този троичен син учител. Но в течение на цялата ера към висшите Серафими се отнасяха. С особена грижовност, та нали всеки от нас, нищо не подозирайки, можеше да приема при себе си властелина на Вселената, изпълняващ мисията си на посвещение в облика на създание. Така по отношение на ангелите стана извечна истина, че техният създател и управител е бил във всичко изпитан и изкушен в образа на Серафим. 1, 1, 9, 4, 5, 1304 на 10, 2. Според това как всяко поредно посвещение все повече засягаше същността на низшите форми на живот, Гавраил ставаше все по-тясно свързан с тези инкарнантни приключения, действайки като вселенски посредник между посветения Михаил и временния вселенски управител Емануил. 1314,3, Михаил премина през посвещенческия път вече на три категории от своите създадени вселенски синове – Мелхиседек, Ланонандек и материалните синове. На следващия етап той ни схожда до въплъщение в образа на ангел – Вис Сърфим, преди да се обърне към различните степени на възходящия път на най-низшата форма от Своите волеви създания – еволюиращите смъртни на времето и Пространството 5. Петото посвещение 11951 1304 на 10,4 преди малко повече от 300 милиона години по орантийско време изчисление, ние станахме свидетели на още едно предаване на Вселенските пълномощия на Емануил и на подготовката на Михаил за заминаване. Това събитие се отличаваше от предишните. Този път той обяви, че мястото на неговото назначение е Оверса. Столицата на свръхселената Орвонтон. В необходимото време нашият властелин замина, но по системата за далечна връзка не бяха предадени каквито и да са съобщения за пристигането на Михаил в резиденцията на извечно древния. Скоро след като той напусна Тон, сред овърските съобщения действително се появи следното показателно изявление. Днес, съпровождан от Гавриил Небадонски, тук неочаквано пристигна нямащ номер възходящ странстващ със смъртен происход от вселената Небадон с удостоверение от Емануил Тонски. По своя статут това неидентифицирано същество е истински дух и той е прието в нашето братство. 1.1.9.5.2.1314,5 Ако ви се наложеше да посетите днес Уверса, вие бихте могли да чуете подробните разкази за унези дни, когато тук пребиваваше евентот, този особен и непознат странстващ на времето и пространството, известен на Увърса под това име. И този възходящ смъртен, най-малкото великолепна личност, съществуваща. Точно по подобие на възходящ смъртен, живял и достигнал духовния. Стати на своето развитие, живееше и действаше в Уверса в течение на 11 години от стандартното време на Орвонтон. Както и неговите ближни от различните локални вселени на Орвонтон, това същество получаваше задачи и изпълняваше задълженията на духовен смъртен. Той беше изпитан и изкушен във всичко, подобно на неговите събратя, и във всеки отделен случай той оправда доверието на своите ръководители, едновременно с това неизменно внушавайки уважението на своите духовни събратя и предизвиквайки в тях преданост и възхищение. 1.1.9.5.3.1315.1 в Селвингтон ние с най-голям интерес следяхме успехите на този духовен странстващ, прекрасно разбирайки, благодарение на присъствието на Гавраил, че този непретенциозен и нямащ номер духовен странстващ е не някой друг, а посветеният управител на нашата локална вселена. Тази първа поява на превъплатения Михаил в ролята на представител на една от степените на еволюцията на смъртните се превърна в събитие, което вълнуваше и очароваше цялата небадом. Ние бяхме чували за такива неща, но сега сами ставахме свидетели на това. Той се появи в Уверса като напълно развит и в съвършенство подготвен духовен смъртен и остана като такъв чак до заминаването на поредната група възходящи смъртни в Хавуна. После той проведе беседа с извечно древния, след което веднага и незабавно напусна Уверса, съпровождан от Гавраил, и скоро се появи на своето обичайно място в Селвингтон. 11954 1315,2 едва след завършването на това посвещение ни е най. После се досетихме, че Михаил вероятно възнамерява да се въплотива. Образите на различни категории от неговите вселенски личности, от висшите мелхиседек до смъртните от плът и кръв в еволюционните светове на времето и пространството. Приблизително по това време в училищата на Мелхиседек започнаха да говорят за предполагаемото въплъщение на Михаил в облика на смъртен в плът и се появиха много разсъждения за възможния метод на такова непостижимо въплъщение. Това, което Михаил лично извърши, пребивавайки в ролята на възходящ смъртен, предизвика прилив на нов, допълнителен интерес към целия план от еволюцията на създанията, към техния възход както през локалната вселена, така и през свръхвселената. 119551315.3, 13153 при все това начинът за осъществяване на тези последователни посвещения си оставаше загадка. Даже Гавриил признава, че не разбира метода, с помощта на който този райски син и вселенски създател можеше, по своя воля, да приема личността и да преживява живота на едно от своите подчинени създания. 6. 6 шестото посвещение 11961 1315,4 Сега, когато целият Селвингтон беше запознат с процедурата, предшестваща поредното посвещение. Михаил събра обитателите на столичната планета и за пръв път разкри оставащата част от плана за въплъщение, обявявайки, че скоро му предстои да напусне Селвингтон, за да премине пътя на Еморонтиен смъртен в резиденциите на Всевишните бащи на централната планета от Петото съзвездие. И след това ние за пръв път чухме обявление за това, че неговото седмо и завършващо посвещение ще бъде в плът, в облика на смъртен от един от еволюционните светове. 1.1962.1315,5 преди да напусне Селвингтон и да пристъпи към своето шесто посвещение. Михаил се обърна към събралите се обитатели на сферата и замина пред погледите на всички, съпровождан от единичен Серафим и от ясната утринна звезда на Небадон. Макар че ръководството на Вселената за пореден път беше поверено на Емануил, бе извършено по-широко разпределене на административните задължения. 1.1.9.6.3.1315.6 Михаил се появи в столицата на петото съзвездие като напълно развит еморонтиен смъртен с възходящ статут. А съжалявам, че не ми е позволено да засегна подробности от живота на този нямащ номер Емуронтиен смъртен, тъй като това беше една от най-поразителните епохи в опита от посвещенията на Михаил даже с оглед на неговото драматично и трагично пребиваване на Орантия. На едно от ограниченията, с които бях свързан, приемайки тази задача, ми забранява да разкривам детайли от възхитителния живот на Михаил като Емуронтиен смъртен на сферата Ендант. 1196 4 1360, 1, когато, завършвайки своето еморонтийно посвещение, Михаил се върна. Ние видяхме, че нашият създател е станал такова като нас създание, че властелинът на Вселената се оказа също така приятел и отзивчив помощник на даже най-низшият тип разумни създания, обитаващи в неговите владения. Ние и преди това отбелязвахме все по-голямо усилване на гледната точка на създанието. В управлението на Вселената, тъй като този процес беше постепенен, но това стана по-очевидно след завършването на посвещението в облика на Емуронтиен смъртен и още по-забележително, след завръщането на Михаил от Урантия, където той живя като син на дърводелец. 1.1.9.6.5.1360.2 Гавраил ни съобщи предварително за освобождаването на Михаил от Емуронтийно посвещение, във връзка с което ние устроихме в Селвингтон подобаваща среща. Много милиони същества пристигнаха тук от столичните светове на небадонските съзвездия и повечето от обитателите на съседните на Селвингтон светове се събраха тук, за да го поздравят с завръщането към управлението на неговата вселена. В отговор на нашите многобройни приветствени обращения и изразяване на признателност за това, че един властелин не проявил толкова жив интерес към своите създания, той само отговори, аз само изпълнявах поръченията на своя отец. Аз правя само това, което радва райските синове, които обичат своите създания и всячески се стремят да ги разберат. 11966 1316,3, но от тогава и чак до онзи час когато Михаил пристъпи към осъществяването на своя орантийски подвиг в образа на сина човешки. Цялата небадон продължаваше да обсъжда многобройните дела на пълновластния управител на Ендант при осъществяването на своето посвещенческо въплъщение в облика на Емуронтиен Смъртен, вървящ по пътя на еволюционния възход и изкушен във всичко, както и неговите събратя, събрани от материалните светове на цялото съзвездие, в което премина неговото. Служене Седем седмото, последно посвещение. 1191-1316,4 В течение на 10 000 години ние очаквахме последното, седмо посвещение на Михаил. Гаврил ни учеше, че завършващото посвещение ще стане в плът, в облика на смъртен, но ние нищо не знаехме за времето, мястото и начина на извършване на този кулминационен подвиг. Едноде9-7-2-1360,5, Обявлението, че Михаил е избрал Орантия като място за своето последно посвещение, беше направено скоро, след като узнахме за простъпката на Адам и Ева. Така, в продължение на повече от 35 000 години, вашата планета заемаше видно положение в съветите на цялата Вселена. Всички етапи на Орантийското посвещение, с изключение на тайната на инкарнацията, се осъществяваха открито. От първата до последната крачка, чак до триумфалното завръщане на Михаил в Селвингтон като върховен властелин на Вселената, се даваше най-широка вселенска гласност на всичко, което ставаше във вашия неголям, но дълбоко почитан свят. 11973 1316,6 Макар че се досещахме какъв ще бъде методът на посвещение, чак до самата инкарнация ние не знаехме, че Михаил ще се появи на Земята като безпомощно дете. До тогава той винаги се беше появявал като напълно развит индивид, принадлежащ към тази група личности, която беше избрана преди посвещението. Затова всички ние бяхме развълнувани от предаденото от Селвингтон съобщение за младенеца, родил се във Витлеем на Урантия. 11974 13167 и тогава ние не само осъзнахме, че нашият създател и приятел извършва най-опасната крачка по своя път, явно рискувайки своето положение и власт по време на това посвещение в образа на безпомощно дете, но също така разбрахме, че неговият опит, получен в това завършващо смъртно посвещение, завинаги ще го въздигне на трона като неоспорим върховен властелин на Вселената Небадон. В течение на една трета столетия по орантийското време изчисление всички погледи във всички части на локалната вселена бяха приковани. Към Орантия. Всички разумни същества съзнаваха, че се извършва. Последното посвещение, и тъй като вече отдавна знаехме за бунта на Луцифер, то ние прекрасно разбирахме колко напрегната ще бъде борбата, на която беше съдено да се разгърне, след като нашият. Оправител слезе до въплъщение на Орантия в скромния образ и подобие на смъртна плът. 11975 13701 Ишуа бен Йосиф, еврейското бебе, беше заченато и. Родено в този свят така, както и всички останали младенци преди и след него, с изключение на това, че това конкретно дете беше въплъщението на Михаил Небадонски, божествен син на рая и създател на цялата тази локална вселена от неща и същества. И тази тайна на посвещаването на Божеството в човешката форма на Исус, раждането на когото в този свят във всички останали аспекти беше естествено, няма да бъде разкрита никога. Даже във вечността вие няма да узнаете начина и метода на въплъщаване.